влизат президентът и вице-президентът на републиката. На днешния ден, преди 119 години, загива в бой Гоце Делчев. Геният на Ягоров и споменът на Хаджидимов ни разказват една потресаваща история. С 15 часа стрелба, другарите му пазят мъртвото тяло на своя борба. Наскоро навършил 31 години. Това не е метафора, това е истина. Господин президент, госпожо вице-президент, дами и господа професори, доценти, преподаватели и студенти, ваши превъзходителства, посланици и дипломати, уважаеми зрители, драги гости. Добре дошли на Националната конференция за европейските перспективи и добросъседските отношения между Северна Македония и България. Памет на Гоце Делчев под патронажа на президента Румен Радев. Въпросите са много. Всъщност, век и половина тази тема е един голям въпрос. Македонство. Защо днес най-трудно се разбират тези, които трябва да бъдат най-близки? И какво би казал за всичко това героят на днешния ден? Георги Николов Делчев, известен като Гоце Делчев, учител, воевода и мечтата. В началото нека почетем с минута мълчание светлата му памет. Има думата президентът на Република България Румен Радев. Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми представители на държавни институции, ваши превъзходителства, дами и господа. Първо искам да благодаря на всички вас, които присъствате днес тук. Представители на държавни институции, на научните среди, дипломати, журналисти, общественици, експерти по балканистика, представители на неправителствения сектор, членове на организациите и сдруженията на българите в Република Северна Македония. Искам специално да приветствам с добре дошли представителите на клубовете на македонските патриотични организации в САЩ и Канада. Най-старата авторитетна емигрантска организация на македонските българи, чиято 100 годишна ще отбележим тази година. Днешната конференция надхвърля далеч измеренията на българската вътрешна и външна политика. Но тя се случва благодарение на вашата активна позиция през годините по въпроса за нашите отношения с Република Северна Македония. Искам да ви благодаря за това, че вие допринасяхте с всичко възможно да развиваме искрени отношения на приятелство и добросъседство. За това, че правихте възможното
да се преодоляват идеологемите на тоталитарният югославски режим, които години наред осъкътяват диалога и възпрепятстват пълноценният обмен културен, социален, икономически между хората от двете страни на границата. Искам да благодаря на медиите за вашето присъствие на тази важна конференция. Убеден съм, че европейската перспектива на Република Северна Македония няма алтернатива. Това е стратегическата цел не само на българската външна политика, мога да кажа на нашата държава, на нашето общество. Убеден съм, че рано или късно желанието на хората от двете страни за пълноценно общуване без прегради и без граници ще доведе до отпадане на изкуствените разделения. Разбира се, за да се случи това, има и много работа. Работа, която България е вършила през годините. Всички ние знаем, че за последните три десетилетия България направи много за развитието на нашите приятелски отношения. Ние сме държавата, която първа призна през 1992 година независимостта на младата държава. Ние бяхме винаги там с протегната ръка за помощ в икономическа и политическа изолация, в регионални и вътрешни конфликти, в кризи и бедствия. Ние безусловно подкрепяхме членството на Република Северна Македония в НАТО и по този начин предоставяйки гаранция за нейната сигурност. Но ако искаме нашите отношения да се развиват прогресивно, да стигнем по-бързо от тази стратегическа цел, която желаем от двете страни, ние трябва да бъдем откровени в нашия диалог. И ако ние провеждахме тази приятелска политика, мога да кажа, че тя не срещна адекватна реципрочна политика от другата страна. И в момента се вихри антибългарска кампания в нашата съседка, за съжаление с участието на държавни институции, на политици, на медии, на политически партии. Процесите на сближаване, особено в областта на свързаността, транспортна, инфраструктура, на всякаква друга, са блокирани. Коридор номер 8 остана само в сферата на декларациите. Договорът за приятелство, добросъседство и сътрудничество, който подписахме с огромни надежди през 2017 година, не се изпълнява. Работата на съвместната комисия по исторически и образователни въпроси е блокирана. Използват се всякакви механизми за лобиране и натиск върху България чрез европейските институции, чрез нашите партньори и съюзници за компромиси и вдигане на ветото. Скандалното преброяване през изминалата година откори дълбоките проблеми с правата на македонските българи. И тук аз мисля и на тази конференция да потърсим отговор на тежки въпроси. С какво нашата вътрешна политика и външна политика като действие и бездействие през годините назад спомагаше това да се случи, да стигнем до това положение днес. И то на фона на войната в Украина, която се използва от европейските институции като аргумент за спешна, незабавна интеграция на Република Северна Македония в Европейския съюз, дори с цената на тежки компромиси от наша страна. В името на стабилността на Европа. Разбира се така, както разбира този проблем Брюксел. И тук ние сме изправени пред много важен исторически въпрос по отношение на европейската интеграция на Република Северна Македония. На исторически избор, мога да кажа. Защото това е въпрос, който касае не само нашата
външна политика, двустранни отношения, отношенията ни с Европейския съюз. Това е въпрос, който засяга дълбоко фундаментите на нашата национална идентичност. Засяга нашето самочувствие като пълноценни европейски граждани. Нашето достоинство като народ, допринесъл към културното развитие на континента. Не само. Този въпрос засяга в перспектива устойчивостта и бъдещето на Европейския съюз. Дори да не се осъзнава в всичките му измерения от европейските институции и от нашите партньори. От много от тях. На този фон ни предстоят важни решения и нелека дилема. Как да направим така, че възможно най-бързо да започнат преговорите, да дадем съгласие за начало на преговори на Република Северна Македония за интеграция в Европейския съюз, като в същото време поставим ясна бариера пред воинстващия македонизъм, защитим правата на македонските българи и отстоим нашата история, култура и идентичност. Решаването на тази дилема изисква отговор на много и нелеки въпроси. Какви гаранции трябва да постигнем в двустранен и в европейски формат? Как процесът на интеграция да бъде устойчив и необратим? Какви са факторите зад ключовите проблеми на нашите отношения? Какви са движещите сили? Какъв е техният генезис? И как те се отнасят към нашите дългосрочни политически цели? Какви политики и ресурси са необходими, така че е възможно най-бързо и всеобхватно да развиваме нашите отношения. Пак казвам, да постигнем нашата стратегическа цел. Възможно по-бърза интеграция на Република Северна Македония в европейските структури. И ясно е, че тези въпроси са тежки. Ясно е, че не всичко е черно и бяло. Ясно е, че трябва да търсим да се пресекат някъде нашите интереси. Ясно е, че трябва да търсим компромиси. Но когато говорим за компромиси, искам откровено да споделя, че аз като президент на Република България не мога да направя компромис с правата на македонските българи. Защото тяхното равноправие, заедно с другите държавотворни народи, трябва да бъде гарантирано в Конституцията на Република Северна Македония, редом с другите народи, оправомощени там. За да може тези хора, много от тях, български граждани, нека не забравяме, да могат да се интегрират пълноценно в икономическия, социалния, в политическия живот на нашата съседка. А това, между другото, е категорична бариера за прекратяване на процесите на дебългаризация. Не мога да направя компромис с нашата история, нашето културно-историческо наследство и идентичност. Няма как да приема мултиперспективният подход към нашата обща история. Няма как да съгласим с кражбата на история, с нейната подмяна, фалшификация, защото това не води към устойчиво решение и пълноценна интеграция. Изключително важно прекратяването на езика на омразата, неговото изкореняване. И то започва с смяната на учебниците по история, по география, с отразяване на историческата истина. Аз не мога да приема, че младото поколение в нашата приятелска съседка се възпитава в дух на омраза към българите, към всичко българско. Това е абсолютно недопустимо. И ние няма как да го приемем, защото сме отговорни към бъдещето на нашите две страни и техните отношения.
Няма как да вървим напред, ако не се разкрият архивите на УДБА, за да стане ясно за хилядите пречупени човешки съдби, преследвани, избити хора, само заради факта, че те са решили да продължат да се наричат българи. Не го казвам с някаква дори и оттенъкна идея да търсим възмездие. Не. Но така както всички държави от Източна Европа изживяха своя катарзис за скъсване със своето тоталитарно минало и поемане по пътя на демокрацията, така не може и Република Северна Македония да направи изключение за скъсване със своето тоталитарно минало, с идеологемите на комунистическия интернационал и с устойчиво поемане по пътя на демокрацията. Не мога да направя компромис с нашата отговорност като демократична държава към бъдещето на Европейския съюз. Ако в момента в някои от европейските институции, в някои от нашите партньори не се осъзнава дълбочината на историческият проблем и потенциала на македонизма да дестабилизира Европейският съюз в бъдеще, то ние сме отговорни. Ние сме отговорен и лоялен член на Европейския съюз и ние не трябва да допускаме, както тук виждам посланник Райков, ще използвам негова фраза, да интегрираме, ние трябва да интегрираме партньори, а не проблеми. И по този начин да покажем своята отговорност и лоялност към Европейския съюз. Ето с тези неща, като президент на Република България, аз няма как да направя компромис. Така че големият въпрос, който стои пред българската политика, пред нашето общество, това е кога България ще даде съгласие за начало на преговорния процес. Винаги съм твърдял, че това трябва да бъде след като се промени конституцията и се впишат македонските българи на равноправна основа с другите части от народи. Защо мисля, че трябва да го направим преди? Ами имаме вече много събития, много процеси, които ни доведоха до положение ние да загубим доверие. От 5 години почти имаме договор за приятелство, добро съседство и сътрудничество, но какво се случи до момента? Нема нещо се промени? Говоря в политически план. Единствено нотата до ООН. Тя беше подготвена отдавна. Каква е гаранцията, че в следващите 5 години нещо ще се промени в положителна посока? Какви са механизмите, с които Европейският съюз ще гарантира не просто нашият национален интерес, с които Европейският съюз ще гарантира своята устойчивост по отношение на този проблем? Дали в процеса по стабилизиране и асоцииране? Дали в преговорната рамка? С каква пътна карта? Или ще ни се предложи да направим едностранни декларации, които нямат правно обвързваща си част от народа? Означава, че приемаш европейската идея. Означава, че приемаш копенхагенските критерии. Аз разбирам много добре проблемите в вътрешната политика на нашата съдка. Ние имаме своите, те имат техните и изявленията, че в момента не могат да го направят, понеже липсват две трети мнозинство в парламента. Извинявайте. Ако парламентът на страната няма политическата воля, ако управляващите нямат политическата воля да демонстрират съгласие с копенхагенските критерии за членство в най-важната им част, човешки права, недискриминация, тогава за каква национална цел говорим,
в нашата съседка да се стреми към Европейския съюз. Според мен това ще бъде ясен знак, категорична заявка, че да, ние сме готови като консолидирана политика, като консолидирано общество да бъдем член на този Европейски съюз. Също така, аз съм за да отворим вратата за начало на преговорите, когато видим ясни гаранции за устойчив и необратим процес по защита на нашето културно и историческо наследство. Какви са условията да постигнем тези цели? На първо място това е да се придържаме към националната рамкова позиция, приета с декларация на 44-то Народно събрание, към последните решения на Консултативният съвет за национална сигурност. Да се придържаме към пакета 1+5, който вече след изпращане на нотата е пакет 1+4. Тук искам да припомня някои неща от надграждането на българската позиция, защото и в нашите партньори в европейските институции с времето имаше едно неразбиране точно какво означава нашата българска позиция, какви са нашите аргументи. Да, натискът е огромен, за съжаление, натиск, и това е парадоксално, натиск към държавата членка в по-голямата си част и в по-малката част към страната кандидат. Но натиск заради неразбирането на именно дълбочината на историческите проблеми. Този натиск беше особено силен миналата година на два пъти. Имаше два съвета, които бяха готови да разгледат въпросите по разширяването, но това не се случи, понеже тази позиция беше отстояна. И аз благодаря на много от вас, които виждам в тази зала, с която говорих, търсихме заедно решение с служебното правителство, двете служебни правителства, един и същи екип на Министерството на външните работи, за да откорим големият проблем, който десетилетия, много десетилетия, липсваше в дневният ред на българската политика. Ние бяхме много свенливи. Ние някакси не искахме да погледнем, че да, там има българи. И когато на преден план се изведоха правата на тези македонски българи, необходимостта от тяхната защита като важен елемент от изпълнението на копенхагенските критерии, повярвайте ми, нашите партньори от президентството на Европейската комисия, председателя на съвета на Европейския съюз, на парламента, от канцлера на Германия, президента на Германия, през президента на Франция, държавния секретар на САЩ, започнаха да разбират къде всъщност има голям проблем, който трябва да бъде решен. София се върна като фактор на формиране на политиката и пакетът 1+5 беше разработен тук, в София. И всички, с които говорих, които изборих и много други, когато се виждах, ми казваха, да, знаем, 1+5. Това означава, че тази формула се приема и тя е работеща, и тя е перспективата за устойчивост на процеса на интеграция. И ние трябва да изследваме. Друг важен фактор, за да постигнем успех, това е според мен е консолидацията в нашето общество. Изумително е как български интелектуалци, които от сутрин до вечер се кълнат в европейските ценности, всъщност са готови да прегазят моментално европейските ценности и копенхагенските критерии. Казват, напред, веднага, вдигаме всичко безусловно. Същите интелектуалци, които не дават и косъм на съмнение да падне, че те са върли антикомунисти, легитимират идеите на комунистически интернационал. Аз мисля, че България има много, много повече други интелектуалци и благодаря, че вие сте тук. Много важно, като условие за напредък, това е всеобхватно развитие на нашите отношения и е прекрасно наистина, че енергичните
Нови премиери на двете страни поеха политика в тази насока. Работни групи, секторни политики, голяма настойчивост за развитие на сътрудничеството в много сфери, календарен график по седмици. Но аз продължавам да настоявам пред тях и пред двамата съм говорил. Аз искам да видя календарен график не само за икономическо, транспортно, инфраструктурно и така нататък, културно сближаване. Календарен график за решаване на отворените политически въпроси. Защото ако не ги решим, всичко това и усилията на правителството, на двете правителства, отново ще отидат на заден план. И разбира се, работата с нашите партньори, благодаря, че и много от посланците са тук, с тях поддържаме редовен диалог. Важно е. Важно е да се разясняват проблемите. Важно е да се разяснява нашата позиция в нейната цялостна всеобхватност. И мога да кажа, че България не действа от позиция на силата. България действа от позиция на истината и отговорността към Европейския съюз. И в това се състои силата на нашата позиция. И тя трябва да се отстоява. Във всички политически формати, тук трябва да видим достатъчно активна ли нашата научна общност, достатъчно подкрепена ли от държавата за публикации, международни, съвместни исторически изследвания, привличане на историци от други държави, както нека се учим от Република Северна Македония. Те имат огромен опит тук. Огромен. Ако сравним броя на публикациите, на конференциите, на привлечените учени, ще видим, че съотношението има така едни доста драстични измерени. Искам да заостря вниманието на една проекторезолюция 741 на Конгреса на САЩ, според която, ако се приеме, през септември месец в САЩ ще бъде обявен месец септември за месец на македонският език, история и културен принос на македонците за развитието на САЩ. Когато човек я чете, наистина остава изключително впечатлен. Това нещо се върши под носа на българската дипломация. И аз благодаря на македонските патриотични организации, които отреагираха и написаха до Конгреса на САЩ, че това означава незачитането на техните права и идентичност. Това означава подмяна на историческата истина. И както пишат и в писмата, първо, много от хората, които са сложени в този лист, са оставили писмени доказателства за своя български произход. И както са написали много добре в писмата, не са съгласни членовете на тези организации тяхната географска, регионална македонска идентичност на македонски българи да се превърне в етническа македонска идентичност. Искам да благодаря на нашия генерален консул в Чикаго за неговото обращение към Конгреса на Илинойс. Това показва в какво състояние се намира нашата национална стратегия и политика по отношение на работата с нашите общности зад граница, с тяхното приобщаване към България, с нашата политика по отношение на отстояване и разширяване на българското културно пространство по света. И в това отношение се вижда огромната липса на единен център, който да обединява усилията, понеже в момента тая политика е пръсната по различни министерства, център, който да обединява усилията на всички институции, да има ясна стратегия, политика и ресурси да отстояваме това културно и духовно пространство. Мисля до тук да спра, защото много по-важни сте вие, експертите, участниците в тази конференция. Ще се радвам да чуем откровен отговор на тези въпроси.
Искам така да дам думата на госпожа Илиана Йотова, за която този център е кауза от много години. Заповядайте, госпожа Йотова. Благодаря ви, господин президент, уважаеми дами и господа. Благодаря ви днес, че сте толкова много в тази зала. Това е първият толкова мащабен форум, посветен на тази тема, на отношенията на България и Република Северна Македония по пътя към европейското членство на страната. Благодаря ви за това, че днес в тези няколко часа ще имаме възможност да чуем различни гледни точки. Не едностранчиво, не написани като булетчета, а действително това, което мислите и най-вече предложенията, които ще бъдат дадени. Заедно с една немалка част от вас, само преди 20 дни ние открихме в Битоля, един много стар и красив град в Република Северна Македония, български културен клуб на българските, на българите, живеещи в Македония, в тази част. За нас това е българският дом. Там, където ще се говори за идентичност, ще се говори за български традиции, ще се говори на български език и ще се възпитават поколенията в ценностите, които смятам всички ние защитаваме. За съжаление, в лапите на пропагандата, тежка, с езика на омразата, нашите колеги от Република Северна Македония се опитаха по всякакъв начин не просто да омаловажат създаването на този клуб, но отново да започне един диалог, който в кавички, който надявах се, вече отдавна сме забравили. Дали и от какво е продиктувано това, ще оставим коментарите на анализаторите, на хората на науката, на тези, които участват и в нашата междуправителствена комисия и на всички вас. Аз знам много добре, че и ние имаме голяма вина. Последните години пропиляхме много възможности. Пропиляхме възможности цели 77 години, но и през последните 30 години, след промените от 1989 година, българската политика и българската позиция можеше да бъде много по-активна. На всяко едно ниво. Финансово, икономическо, на връзки и контакти между двете страни, на обмен на бизнес, на обмен на наука, на обмен в социално отношение, на контакти. За съжаление, оставихме през тези 30 години тези отношения в по-голямата си част и в по-голямото си време да се развиват някакси от само себе си и по инерция. Загубихме възможността да покажем и да направим публична българската гледна точка, както за историята, така и за това, което остава в днешни дни. Загубихме възможността да направим тази гледна точка достояние на нашите европейски партньори. Далеч още преди да се заговори за предстоящото отваряне на преговорите с Република Северна Македония. Ние съзнаваме, че е много трудно на колегите ни от Западна Европа да разкажем балканската история. Тя е дълга и сложна, сложна и дори за самите нас. Но има нещо, от което крачка назад не може да бъде направена. И това са правата на българите в Македония. За съжаление, последния случай, за който не случайно започнах с него от град Битоля, показва, че още много, много назад сме в това отношение. Има още много стъпки, които трябва да бъдат извървяни. Защото, уважаеми дами и господа, и днес в условията на тази толкова тежка криза и война, се вижда едно стъпало, едно ниво на нашето общо европейско семейство, с което не може да се похвали нито един друг. И това е човешките ценности и човешките права. Всичко останало, икономика, финанси, енергетика, с общи усилия ще преодолеем. Но ако ние дръзнем да направим компромис с опазване правата на хората, няма никакъв смисъл да участваме в това семейство. И затова смятам, че когато поставяме тази тема пред една страна, която се е запътила към членството в Европейския съюз, от този критерий връщане назад не може да има. Аз ще продължа мисълта на президента на републиката по отношение на този център. Ние, уважаеми дами и господа, сме загубили нещо много важно през годините.
мястото на България в световния културен пъзел. Нашият образ там не е ярък, не е на заслуженото място такова, каквото имаме като страна с една от най-старите, да не кажа най-старите държавни традиции в Европейския съюз. Страна, която създава писменост, която създава език, писменост, на която говорят днес повече от 300 милиона човека на Земята. Страна, която има какво да каже. Страна, която формирала цивилизация, духовно пространство, разпростряло се далеч извън нейните граници. В този смисъл, недопустимо е вече колко години след промените ние да нямаме свой културен център, свой културен институт. Такива големи институции, каквито са Френския културен институт, Сервантес в Испания, Гьоте институт. Какво не ни достига? Какво нямаме, за да не можем да го създадем? Въпросите смятам, че са риторични. Или може би нихилизъм, или може би това, че културата, за съжаление, от много години не е наш приоритет, за съжаление. Такава културна институция е нашата цел, цел на нашата президентска институция. За да можем да покажем не само своето културно лице навън, но с мерките, с възможностите на така наречената нежна дипломация, да постигаме онова там, където другата дипломация се оказа без възможности. Този културен институт ще помогне много и на нашите български общности зад граница. Няма разлика за това дали става дума за културните ни общности, за тези, които са с дълга история, или за общностите от така наречената по-нова миграция. Това ще бъде и отношението на българската държава. Структурирано, с ясна програма и с ясни цели. Няма да разкрия голяма тайна в тази зала, като кажа, че последните години от 200 и няколко лектората по български език и литература и българска култура във водещи световни университети сме свели числото до 39. При това в повечето случаи говорим за нещо доста, доста миниатюрно. Всичко това стои пред нас като задача. И ние трябва да свършим нашата част от работата и след това да имаме претенции и към останалите. Позволете ми да кажа няколко думи, няколко изречения от европейска гледна точка. Много гласове днес ни призовават и казват: махнете ембаргото и когато започнат преговорите с Република Северна Македония, тогава тези проблеми, които поставяте, ще се решат от само себе си. Изключително грешна постановка. Моят опит сочи, че ако една държава влиза с проблемите си в Европейския съюз, те обикновено се задълбочават. Ами, вижте и собствената ни съдба в това отношение. Един доста измислен мониторинг през 2007 година продължава в 2022 и края му не се вижда. Не, че нещо сме постигнали, кой знае колко много в тази посока. А пък и от страна на европейските структури е много трудно сега да намерят аргументи, защо той трябва да бъде свален. Предлага се подобно нещо и за Република Северна Македония. Дайте да започнем преговорите, да минат междуправителствените конференции, да започнат анализите и докладите на Европейската комисия и видите ли, тогава ще имате право да искате и мониторинг. Това е път за никъде. И второто ми послание днес. За мен е най-важно да имаме консолидирана българска позиция, такава каквато имаме до този момент. С усилията на цялото българско общество, с усилията на не едно и две правителства, с усилията на президентската институция, с усилията на научните кръгове, които много ни помагат. И да сме наясно, че преди ние двустранно да изчистим нашите отношения, колкото и комисаря по разширяване да стои в София, резултатът ще е един и същ, ако не направим пробив сами помежду си. Днес има голяма годишнина. Не можем да делим героите на свои чужди. Героите са герои, защото са дали най-скъпото живота си и за свободата, и за народа си. Всяко желание да ги делим означава поругаване на тяхната памет. А кой е герой, казва народа. Поклон при светлата памет на Гоце Делчев. Благодаря, госпожо вице-президент. Предстоят ни по-малко от 2 часа и 3 панела. Вървим
от миналото към бъдещето. Започваме с Гоце Делчев и разговора с него, който върви от двете страни на границата. Доцент Георги Георгиев от БАН и Македонския научен институт. И въпроса: дава ли основание? Дават ли основание идеите на Гоце Делчев неговото дело да събира, а не да разделя? Благодаря. Уважаеми господин президент, уважаеми господин вице-президент, дами и господа, колеги, честно да си кажа, много мисля какво да кажа за толкова малко минути. Политически идеи с това все пак на няколко минути едва ли биха могли да се изчерпаят. Но да започнем от там, че безспорното, което е политическата програма на Гоце Делчев, това е автономията на Македония и Одринско в състава на Османската империя. Нито повече, нито по-малко, това е ясно. Такава е идейната база, с която той работи и върху която той работи. Автономията е неизменна, тя е хоризонт, очертан от програмните документи, нещо като ултиматуля. Сега, от ясно по-ясно е, че автономията се приема като формула на по-малкото зло. Като формулата, която ще спаси областта от разпокъсване след смяната на османския режим, ще спаси и българското население там от разпокъсване, потисничество и асимилация от чуждите национални власти. До тук добре. Автономията обаче по смисъл и по замисъл не е крайно последно, е само временно състояние. Отвъд него следва нещо. Но какво е то? Обособяване на независима държава, македонска, одринска, македоно-одринска или какво? Като ядро на Балканска федерация или конфедерация, или пък просто движение към обединение, към интеграция с България. Излишно е да се доказва, впрочем, че острите вътрешни кризи в българското движение съвсем не вървят по линията за или против автономията. Автономисти практически са всички българи. Всички искат реформи и автономия и на Македония, и на Одринско по смисъла на член 23 на Берлинския договор. Тук обаче е редно, а и честно, да се запитаме какво е отношението на Гоце Делчев към българската и редента в Македония. Дали наистина неговият автономизъм изчерпва до край политическото му визионерство? И дали то отвърля толкова категорично, както днес опитват да ни убеждават българския национален идеал от онова време, обединение? Дали става думи за политически сепаратизъм, т.е. трайно отделяне и самостоятелно развитие и на Македония, и на Одринско, а Одринско някак си се го забравя, че то върви заедно с Македония. Наистина ли Гоце Делчев олицетворява днешните твърдения за етнополитическо раздвояване или за така наречената двойна идентичност, която може да се сподели, пък после да се раздели и така нататък. Българи в някакъв служебен смисъл, и това го чуваме, и македонец политически, и виждате ли, второто надделява над първото и затова уж било по-релевантно. Дали наистина е така? Все важни въпроси, последното обаче с особено актуално и дълбоко значение. И отново вездесъщите извори, а историята като наука без тях не може. Съдържат свидетелства, които ни заставят, ако не друго, то поне да ги имаме предвид. Само два примера. Коце Ципушев. Близък другар на Гоце Делчев и близък родина на Тодор Александров, зет. Се е почувствал длъжен да удостовери идейната връзка и приемственост между двамата водачи в спомените си 19 години в сръбските затвори. Ето какво пише той. И Тодор Александров, както Гоце Делчев, разбираше нашата борба по същия начин, че автономията на Македония е само етап за присъединяване към майката отечество. И това свидетелство далеч не е самотно. Само още един пример. Прочутия Андон Лазов Кьосето, който се чудят в Скопи какво да го правят. Ту го търсят, ту го губят, ту пак го слагат, ту пак го махат. Но той също е поставил спомен. И в тези спомени нищо по-различно не казва заслушаните много пъти от него
възгледи и проповеди на Гоце Делчев сред обикновените хора в Македония за автономията и присъединението. И Андон Лазов Кьошето изразява това чудесно с една народна мъдрост, която е запомнил, може би, от Гоце Делчев. Автономия и присъединяване, чакайте, два плета наведнъж не се прескачат. Ще ми позволите да завърша с думи за Гоце Делчев, казани от неговия приятел и съратник Климент Шапкарев, син на българския възрожденец от Охрид Кузман Шапкарев. Защото тези думи съдържат както реалностите от онова време, така и някак си хвърлят мост към темата на днешната конференция. Да не бавя, по мое мнение, говори Климент Шапкарев през 1934 година пред Пловдивското македонско братство. Гоце би приел за себе си една малка славица. Ето каква. Да пише някога в историята. Във всемирната история на всички културни народи в света от всички векове. Че съществува на земното кълбо български народ. Че има от този народ една част, която се казва македонски българи. И които са стигнали Бялото море. И са взели отечеството на Александра Македонски, който имаше владения и в Азия, и в Африка. И че македонските българи са потомци на Кирила и Методия, що преди 1000 години дадоха светлина на цялото славянство. Днес тия същите македонски българи работят и се жертват за своя политическа свобода, за да издигнат знаме, хубаво знаме за цялото човечество, за всички народи, във всички векове, знаме на абсолютната свобода и безграничната любов, както той, Гоце, ги разбираш. И че в тая борба на своите сънародници и Гоце е бил редник от първите. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви аз. Доцент Георгиев, сега професор Стъглозар Елдъров, също от БАН и от Македонския научен институт. Така, Гоце Делчев загива месеци преди Илинден. Въпросът е, каква е ролята му в подготовката на въстанието? Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, скъпи колеги, приятели и гости, дами и господа. Илинденско-Преображенското въстание от 1903 година е вторият най-висок връх в национално-освободителните борби на българския народ след април 1876 година. Българската историческа наука стои твърдо на това становище, като изрично подчертава ролята на Гоце Делчев в неговата подготовка и го сравнява с апостола на свободата Васил Левски. И наистина, в предилинденския период Гоце Делчев остава ярък и незаличим отпечатък в създаването и развитието на вътрешната организация, в оформянето на нейната политическа идеология и революционна стратегия, в практическото изграждане на организационните структури, в моралната и военно-техническата подготовка на българите в Македония и Одринско. Биографията му обаче е достатъчно позната, за да не припомням сега конкретните му дела, без които Илинденско-Преображенското въстание нямаше да бъде онова, което познаваме от историята. Но тук възниква парадокс. Точно когато със Солунския конгрес в началото на 1903 година жребият е хвърлен и започва последната най-решителна фаза в подготовката на въстанието, Гоце се противопоставя на това решение. Затова сега ще си позволя да го представя именно чрез парадоксите, които проличават не само в навечерието на Илинденско-Преображенското въстание, но и през целия му път през революционното поприще. Гоце Делчев съставя уставите, правилниците и другите основополагащи документи на вътрешната организация заедно с Гьорче Петров. Но за разлика от него и други изтъкнати революционни публицисти и полемисти, не намира за необходимо да пише и публикува статии, брошури и книги. Въпреки това, именно той остава в народната памет като идеолог на организацията. Гоце Делчев залага много и на отвличанията за откуп като възможност за попълване на финансовите нужди на революционното дело. Опитва няколко пъти на това поприще и не сполучва нито веднъж. Още с първия си опит с аферата Мис Толун, Яне Сандански слага ръка на колосалната сума от 14 000 златни турски лири. Въпреки това не той, а Гоце остава в народната памет като апостол на свободата. Гоце Делчев е последователен привърженик на терористичните акции, гледа на тях дори като алтернатива на повсеместното и масово въстание,
Радва се чистосърдечно на успешното взривяване на железопътния мост при река Ангиста, в което лично участва. Само след месец група младежи, нарекли себе си гемиджии, ще хвърлят за няколко дни Солун в страх и ужас със своите самоубийствени акции, а в навечерието на Балканската война и в периода между двете световни войни, терорът ще се превърне в ежедневие. Въпреки това, не терористите и техните вдъхновители, а Гоце остава любимец на народната памет. Гоце Делчев е създател на Четническия институт като теоретик и практик и по време на инспекционните обиколки в Македония и Одринско полага неговите организационни и кадрови основи. Скоро след това, а и в следващите години, се явява цяла плеяда окръжни, околийски и районни войводи, като Марко Левински, Васил Чакаларов, Георги Кондолов и още много други, които се превръщат в експерти на четническата борба. Въпреки това, нито един не успява, от тях не успява да се подравни по него в народната памет. Мога да продължи с още такива парадокси, но ограниченото време от 360 секунди за доклад не ми позволява да го направя. Няма и нужда, защото във всяко едно революционно поприще, на което се е проявил, Гоце е бил надминат от някои от своите съратници. Освен в едно, в искренността, преданността, любовта към народа, в готовността да му служи до степен на саможертва, в уважението към обикновените хора, човешкия живот и личното достоинство, в изостреното му чувство за справедливост, в вярата в доброто начало у всеки човек и проистичащата от това невероятна за мястото и времето склонност към опрощаване на грешките и провиненията. Именно с тези качества, които повече прилягат на някой духовен водач и които коренно го отличават от другите дейци и лидери на Македоно-Одринската борба, той поразява всички, които са имали шанса да го срещнат в Македония и Одринско потропство. И благодарение на тях остава в народната памет като апостола на свободата. Неговият най-близък съратник и другар, Пео Яворов, обобщава тези черти от характера на Гоце, които същевременно са и основа на революционната му идеология и поведение, последния лапидарен, но точен и изчерпателен начин. Гоце имаше несъкрушима вяра в своите сили и търсеше същата вяра от другарите си, за да свали върху по-малко плещи революционното дело и да остави върху народа нищожната тежест на едно нищожно съдействие. И по този начин той искаше да жертвува себе си за народа, а не да жертвува народа за някакви свои опити. И тук отново се появява парадокс. Българите в Македония и Одринска Тракия бяха подготвени морално, а в определена степен и материално, военно-технически, да се бият на живот и смърт за своята свобода. Доказа го именно въстанието от 1903 година, в което 25 000 въстаническа армия в продължение на 3 месеца устоя на 350 000 на турска войска, макар и с цената на свидни жертви. И линденци и преображенци бяха готови да платят тази цена благодарение на 10-годишната неуморна работа на вътрешната организация. В следващите години борбата за свобода и човешки правдини продължи на същата цена. И ако измежду всички войводи, дейци, войводи, офицери и революционни лидери, народът избра именно Гоце Делчев, за да го канонизира още приживе като апостол, това беше не заради уставите и правилниците, бомбите и динамита, терористичните акции, златните лири, юнашките подвизи, лидерските умения, стратегията и тактиката, а за неговата искрена любов към народа и готовността да му служи с цената на лична саможертва. Апостол на свободата, саможертвата, състраданието и справедливостта. Това е Гоце Делчев за съвременниците, сред които живя и за които загина. Като историци ние сме длъжни да пазим народната памет, такава каквато е, и да не допускаме да бъде подменена по конюнктурни политически цели и интереси. Гоце Делчев, заедно с всички герои и мъченици на Македоно-Одринската борба, заслужават това. Благодаря за вниманието. Благодаря ви аз. Благодаря ви аз. Доцент Наум Кайчев от Софийския университет, Македонски научен институт и съвместната комисия по исторически и културни въпроси. Вие ще говорите за рода на Гоце Делчев и тук въпросът за съвместната история отново стои. Къде е тя по тази тема?
Уважаеми господин президент, уважаема госпожа вице-президент, уважаеми представители на правителството, на парламента на България, Your Excellencies, колеги, почитаеми дами и господа. Безспорно е, че личността на Гоце Делчев, независимо от всички наши различия, е почитана, преклонявана и тук в България, и в съседната Северна Македония. И когато се взираме в нея, изучаваме всеки детайл от нейния жизнен път, може би съвсем неизлишно да погледнем и върху съдбата на най-близките му хора, на неговото семейство, на неговата баща, майка, братя, сестри. И може би и тази траектория ще бъде значителна част от нашата обща история между двете съседни страни. Всъщност, както е добре известно, Гоце Делчев е роден в град Кукуш в Южна Македония, в семейството на Султана и Никола Делчев, едно типично българско семейство по това време. Целият град Кукуш, цялата негова християнска част, вече повече от 15 години има обучение, образование на български език. А от преди няколко години, всъщност, когато се ражда Гоце Делчев, точно преди 150 години, на 4 февруари 1872 година, фактически вече няколко години цялото християнско население на Кукуш е изоставило Цариградската патриаршия и се присъединило към българската екзархия. Та в това семейство всъщност Гоце Делчев израства и неговите баща, майка също имат показателна съдба. Имаме запазени архиви в архива на Българската екзархия в София, свидетелства за тяхното семейство след смъртта на Гоце Делчев 1907, за тяхната възраст, принадлежност, религиозна, етническа и други данни. Същата година, 1907 година, на около 60 годишна възраст, умира майката на Гоце Делчев, Султана, но неговия баща Никола продължава един дълъг живот, на преклонната възраст по това време доживява над 70 години. Той доживява, за съжаление, и погрома на българското дело в Македония и конкретно в Южна Македония. И когато родният му град Кукуш е опожарен от гръцките войски, той, подобно на повечето българи от града и всички оцелели членове на фамилията Делчева, бягат в България. Бащата на Никола Делчев се преселва тогава в Горна Джумая, днешния Благоев град. Получава пенсия за своите заслуги от Българското народно събрание през 1914 година и почива в Горна Джумая, Благоев град, през март 1920 година. Както е известно, двама от братята на Гоце Делчев, Димитър Мицо и Милан, също загиват подобно на него и показателно може би е, че всичките трима братя, всичките трима чеда на фамилията Делчеви, които са загинали, умират на територията отново на днешна Южна Македония, днес в пределите на Гърция. Има един обаче оцелял брат на Делчев, Христо Делчев, който участва в Балканските войни, в Македоно-Одринското опълчение, после в рамките на ВМРО в Валандовската акция 1915 година, живее заедно с баща си в Горна Джумая, след това се преселва в София и почива на през март 1927 година в София, в Южбунар, днес община Възраждане. Най-голямата сестра е единствена, всъщност има още 4 сестри, които са живи, оцеляват и след Балканските войни се преселват в България. Най-голямата сестра е интересна, понеже тя е единствената по-възрастна от Гоце Делчев, с около 4 години
по-голяма от него. Оставя също диря в спомена за фамилията Делчеви и по-широко в историята на македонските българи, като също се преселва в край на краищата в София и тя живее в Банишора, на една улица Кавала, близо до Централна гара и умира през 1945 година отново в София. И другите три сестри се преселват в България, в София, и Тина, и Велика, и Елена живеят тук и умират съответно през 1955 година Тина в Ючбунар на улица Странджа, днешната община Възраждане. Велика, следващата поред, през 1962 година в Княжево на днешния булевард Цар Борис III. И най-малката сестра Елена Пейнерджиева умира през февруари 1961 година на улица Веслец в центъра, днес в община Оборище. Внукът на Христо Делчев, известният наш диригент Христо Христов, ни изпраща поздравите на нашата конференция. Той днес е в Скопие, където ще подаде почет към гроба на своя дядо, брата на неговия прадядо, фактически на Христо Делчев. Но ще бъдем благодарни ние учените, ако потомците на сестрите на Руша, Тина, Велика и Елена Делчеви по някакъв начин се свържат с нас, тъй като наистина до голяма степен сме загубили нишката на тяхното родово развитие през годините. Както виждате, всъщност, колеги, цялата непосредствено семейство на Гоце Делчев няма строго погледнато пряка биографична връзка с земите на днешна Северна Македония. Независимо от това, при все това, предвид общността на нашия български народ, който в края на 19-ти и началото на 20-ти век обхваща всички дялове на Македония, ние продължаваме, включително и в дебатите в нашата съвместна историческа комисия, да протягаме ръка към нашите събратия, към днешните граждани на югозападната ни съседка Република Северна Македония и да споделяме с тях Делчевия род и неговият пример и неговият най-изтъкнат син като част от нашата обща история. Благодаря ви за вниманието. И аз ви благодаря, заедно с вас и на участниците от първия панел. Каним участниците от втория панел тук при нас. Това са петима души, които познават реалностите в Република Северна Македония отлично. Няма значение кой къде ще седне, аз знам в какъв ред да ви дам думата. Заповядайте, където намерите свободно, сядайте и се настанявайте. Сега, професор Ангел Димитров е съпредседател от българска страна на съвместната комисия и понеже професор е човек, лесно се бърка, съвместна комисия, обща история. Съвместна комисия, обща история, както казва договора. Смисъл някой би го казал обратното. Затова да кажете как се пресича история и политика в работата на тази комисия. Уважаеми господин президент, госпожо вицепрезидент, ваше превъзходителство, колеги, приятели, когато почитаме паметта на Гоце Делчев, мислим за смисъла на живота му, свободата на Македония и за всичко, с което тази голяма тема ни предизвиква. Като съпредседател на съвместната комисия по образователни и исторически образователни въпроси, ще споделя оценката си за нея, защото самата годишнина налага това. Добре известно е, че в продължение на повече от 2-3 години
Не успяваме да стигнем до съгласие с нашите колеги от Скопие. Защо и как Гоце Делчев да бъде честван като в двете държави, като обединяваща историческа личност? Обяснението за неуспеха може да бъде казано по различни начини, но обобщаващият е ясен. Причината е в сложните, понякога дълбоко противоречиви отношения между история и политика. Взаимоотношенията история и политика са така многопластови, че се проявяват в различни форми и на различни нива, способни да произвеждат ефектни сценарии за конфликти, но и, разбира се, примери за хармонично общуване. Ще се огранича само до тези форми на отношения, пряко свързани с последиците от политическите обрати, които предизвикаха голямата историческа тема Македония да се превърне в минно политическо поле. Всеки щогоде исторически грамотен човек знае причините, които ни доведоха до тук. Затова ще поставя акцент върху политическата механика, която продължава да държи проблема в негативната му орбита. Историята влияе върху политиката по два начина, като минало и като наука. Докато отношението на политиката към историята е многообразно, защото се определя от характера и целите на властта. Като минало, историята винаги оказва натиск върху настоящето, за да се възпроизведе в бъдещето. А това означава, че властта, т.е. политиката, или приема въздействието му чрез уважение към традиции, ценности и образци, като знак за хармонично развитие, или се стреми да филтрира и употребява миналото конюнктурно избирателно, или да го подменя силово, като го фалшифицира до степен на отказ от фактите за сметка на фикцията. Такъв е подходът на комунистическия тоталитаризъм. Всички знаят добре това. Трябва да се има предвид обаче, че въздействието на миналото е всеобемащо и някак абстрактно, и това е възможността му да се съпротивлява на политическото насилие. Защото дори при силово охраняване на квазинаучни исторически конструкции, то успява да опази нагласи, които политиката не може тотално да контролира. Тук ще напусна теоретичната рамка, за да напомня, че за това българската самоличност оцелява и ще пребъде оттатък границите, при едни открито и достойно, при други латентно, при трети объркана, но не погубена. Обвързаността между минало и настояще е социалния фон, на който изпъкват отношенията на политиката към историята като наука. Политиката по правило има обобщена представа за историята. Когато я използва, тя си служи с стереотипи, които превръща в нормативно условие, за да употребява, да митологизира или демитологизира миналото, когато това е нужно. На историята, но историята винаги е необходима на политиката, защото е източник на аргументи, а и на нови идеи, когато политиката се чувства изчерпана. Между тях има симбиоза, резултатите от която обаче може да са коренно противоположни по своята достоверност и целесообразност. В този процес ролята на историка е централна, но той може да се прояви в коренно различно амплуа. Да бъде отговорен носител на научното знание или да бъде политически послушник, охранител на политически моделирани исторически митове. Напомнянето, че взаимоотношенията между история и политика в Република Северна Македония са разположени в най-тъмната част на тази теоретична рамка, излишно. При обявяването на държавност край Вардар през 1944-та, в новата Югославска федерална република всъщност е нямало професионални историци, нямало професионална историография. Историческият образ на новия югославски проект, комунистически проект, съществуването на македонска нация с вековни държавотворни амбиции е изцяло политически продукт и той става задължителен за постигане на замисления тотален контрол върху над македонското време и пространство. Трябвало е да му се осигури легитимност, затова историята става ядро на идеологическа конструкция,
каквато е доктрината на македонизма и, разбира се, обект на пряко политическо действие. Историческата наука в днешната ни млада съседка постепенно се е развивала, но основната и задача е била да изпълва със съдържание, кавички, наложената политическа рамка, без да си позволи да я напуска. Така е до днес. Защото в двустранната съвместна комисия професионалната позиция на колегите ни от Република Северна Македония е подчинена на симбиозата между политика и история. Ще спестя подробности за професионалните нагласи и работната атмосфера в комисията, защото постигането на съгласие за научно обосновани промени в интерпретацията на миналото ще бъде сериозен знак, че история и политика могат да имат и по-хармонични отношения. Все пак, какви са основните проблеми, които доказват, че за историците от Република Северна Македония освобождаването от натиска на политиката е все още предстоящо? Основополагащо е нежеланието им да приемат определението обща история, фиксирано в самия договор за приятелство и добросъседство. Така се охранява неприемливата за България линия на интерпретация на миналото, линия на образование и моделиране на обществени нагласи в духа на антибългарския македонистки национализъм. Подчертавам, национализъм. Защитната линия на колегите ни е означена от термина мултиперспективност, разбирани с цяло политически или иначе казано, замества се методологически коректния подход за представяне на гледните точки на всички участници в едно историческо събитие с настояване за право на различен исторически разказ като израз на собствените държавни интереси. Налице е неспособност или нежелание на колегите ни да напуснат идейно политическата рамка, в която са оковани повече от 75 години. Трудно е, но не е и невъзможно историците от Република Северна Македония да поемат професионалната и гражданската си отговорност пред бъдещето на своята страна и да станат изразители на необходимостта, но и на реалната възможност за своевременно преодоляване на антибългарските постулати на македонизма. Време е историческата наука в Република Северна Македония да се освободи от политическите окови, тъй като това би довело не само до професионален, но и до обществен катарсис в духа на европейските демократични стандарти. Съвместната комисия по исторически и образователни въпроси не бива да е криво огледало на отношенията между история и политика. Историкът вече не е безсилен. До днес той може сам да избира и да контролира отношението си в и към политиката. А когато е освободен от политически диктат, историческата наука си възвръща вътрешната свобода. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, професоре. Още един професор до мен, Георги Николов, председател на Македонския научен институт. Още веднъж въпроса, какво точно означава обща история? Не е ли удобен термин, в който всеки може да сложи времевата рамка там, където удобно? Благодаря. Уважаеми господин президент на Република България, уважаема госпожо вице-президент на Република България, ваши превъзходителства, уважаеми колеги, дами и господа. Преди всичко искам да кажа няколко думи за Македонския научен институт. Той бе основан в сградата на Софийския университет през декември 1923 година от група учени професори от университета, повечето родом или произхождащи от Македония. Неговата родолюбива дейност се изрази в многобройни научни изследвания за историята, културата, езика и обичаите на българите в историко-географската област Македония от ранното средновековие до 20 век. През 30-те години със средствата и усилията на учените бе построен и Македонския дом на ъгъла на улица Вашингтон и Пиротска в София. През 1946-47 година комунистическата власт не само отне собствеността на сградата, но закри института, а събираните с десетилетия архивни документи, книги, етнографски материали бяха предадени на новата Югославска република Македония. Донесените в института с много премежди и трудности тленни останки на войводата Гоце Делчев също бяха предадени в Скопие.
Затова ясно трябва да кажа, че присвояването на българската история от македонистите започна и със съдействието на политическите родоотстъпници у нас. През 1991 година Македонският научен институт бе възобновен и до ден днешен продължава родолюбивата си научно-изследователска дейност. Възобновено беше издаването на списание Македонски преглед, което от 1992 година и до днес излиза в 4 книжки годишно, къде с помощта на родолюбиви организации, къде с помощта на държавата, а понякога издаването е със собствени усилия и без хонорари. Десетки томове книги с научни изследвания бяха издадени и продължават да се издават всяка година, се организират и научни форуми по подобие на днешния, изложби, концерти и така нататък. Поради обвиненията от една чужда радиостанция, че Македонския институт обслужва партийни интереси, искам категорично да заявя, че нашата научна организация не е свързана с никоя от политическите партии в страната. Всеки от нашите близо 100 души членове има свои убеждения от целия политически спектър. Всякаква помощ е добре дошла, щом е за каузата на изследователската ни дейност, но ние не обслужваме партийни интереси. Нашата партия се казва България. Уважаеми дами и господа, през 13 век английският философ Роджер Бейкън изказа следната мисъл. Поезията е продукт на въображението, философията на ума, историята пък е на паметта. Руският философ Николай Бердяев от своя страна заключава, цитирам, историческата памет е една от най-великите прояви на духа на вечността в нашата временна действителност. Паметта е основа на историята. Тези забележителни мислители изтъкнаха най-ценното за историческото изследване – паметта. Дори и през вековете, когато българите бяха под чужда власт, чрез своето книжовно творчество, те предаваха и показваха историята на своята родова памет. В името на същата тази родова памет, наши учени, общественици, политици се съгласиха да се каже, че народът в България и Македония има обща история. Да, един народ може да има обща история, но две държави нямат обща история. Дори и тази отстъпка срещна противодействие на югоносталгиците в средите на историците в Скопие. Те предложиха друг термин – споделена история. Нека поясня, че в правния мир подобни термини на обща, а още по-малко споделена собственост няма. В продължение на близо 70-80 години в Скопие не се свенят да преписват българската политическа, църковна и културна история, променяйки само нейната етническа характеристика. Това грубо преиначаване на историята, тази открита кражба, фуртум манифестум на история, се прави при пълно несъобразяване на сведенията от историческите извори. Примерите са твърде много, ще дам само два. През 893 година Климент бил ръкоположен за първи епископ, служещ на български език. Вулгаронглоти протос епископос Оклимис в Средна Македония. Е да попитаме, коя църква го е ръкоположила. Цар Самуил. Напоследък посветих много време в изследването на Самуил в България. В историческите извори, византийски, славянски, западни, арабски, арменски, няма нито едно споменаване на въображаемия македонски народ. Напротив, всички извори десетки пъти споменават думата българи, български, България и това продължава и през следващите векове. Днес, както се вижда от плаката, ние говорим за европейската перспектива на Република Северна Македония. А северно-македонските историци ни предлагат мултиперспективен подход към историята. Крайно време е всеки да се определи къде иска да отиде и там, където отива, какви правила трябва да се спазват. В известна степен започвам да се съмнявам, че югоносталгиците искат въобще да отидат в Европа. А упоритостта в краденето на историята е преднамерено използван метод, за да може да се каже, ами българите ни спират.
И последно използвам тази висока трибуна, за да се обърна към българските политици. Моля ви, не си измивайте ръцете с нас. Било чрез допитвания, референдуми или социологически анкети. Ние можем да ви помогнем с научни аргументи, но вие сте избрани да решавате проблемите на народа ни, на държавата ни. Каквото и да прави историческата комисия, тя няма да довърши ЖП линията до българската граница или пък да построи магистрала от Девебаир до Куманово, поне като тези, които водят към Белград. Надявам се и още нещо, че няма да има повторно закриване на Македонския научен институт по друг начин, чрез неглижиране, заобикаляне или омаловажаване. Позволете ми да завърша с един стих на народния поет Иван Вазов, стих, който не е посветен на територията, а на историята. Не даваме я. Не, земята мила, земята на светите ни отци. Не даваме прахът на Самуила, ни славата на двамата светци. Благодаря за вашето внимание. Благодаря, доцент Николов. Благодаря. Сега, какво знаем за онази история, която със сигурност не е обща? Историята от югославско време насам. Доцент Спас Ташев е от Института за изследване на човека и населението при Българската академия на науката. Заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вицепрезидент, ваши превъзходителства, на мен се падна честта да изнеса два доклада в рамките на всеки по 3 минути. Затова ще бъда максимално кратък. Първият ми доклад е понятието геноцид в изложенията на македонските патриотични организации в Организацията на Обединените нации. За първи път на 10 ноември 1946 година делегация на НПО посещава централата на ООН. На изпълнителния секретар Андрю Кордие е връчен меморандум, който допринася в началото на 1947 година да се създаде анкетна комисия на ООН за Балканите. През 1948 година комисията прави констатацията, че 90% от задигнатите деца от партизаните на генерал Маркос са от славяно-български происход. На 4 октомври 1949 година ЦК на НПО изпраща телеграма до генералния секретар на ООН Тригвелии с искане да се отстояват заговорещите български език лица в Македония, благословените от Бога права да се молят и да говорят свободно на своя многовековен роден език. Подобно искане е направено и на 17 октомври 1949 година, когато втора делегация на НПО пристига в централата на ООН. На следващия ден вестник New York Times публикува данни за плана, с който се възнамерява да се изтреби българското население в Македония. На 28 април 1952 година за трети път делегация на НПО посещава ООН. Връчена е петиция, в която са изложени репресиите и се обръща внимание върху необходимостта да се спазват човешките права на бежанците от Македония. През периода от 54-та до 72-та година македонските патриотични организации осъществяват още 5 посещения в централата на ООН. Особено голямо е значението на меморандума, който е връчен през 69-та година, тъй като той е от обща българо-хърватска делегация и разглежда потъпването на човешките права в Югославия както на македонските българи, така и на хърватите. Освен разгледаните посещения, през периода от 53-та до 78-та година НПО е подготвил 13 меморандума, пряко адресирани до генералния секретар на ООН. На някои от годишните конгреси също се приемат декларации до ООН. Това прави необятна темата за устояването на българската кауза в Македония пред ООН. За първи път понятието геноцид се използва в изложението на НПО до генералния секретар Ю Тант на 18 май 1968 година. В него се казва, че национално-културният геноцид, придружен с унижения, провокации, заплахи и така нататък, със сигурност би бил отблъскващ, ако трябва да го опишем в детайли. На 17 февруари 1972 година при посещение в ООН НПО връчва декларация протест във връзка с антибългарският национален геноцид в Македония под Титово робство. Водеща линия в документите на НПО, връчвани в ООН, е отстояването на българският характер на Македония.
Така, например, през 1978 година НПО протестира пред генералния секретар Курт Валдхайм, че на 10 декември, обявен за Ден на правата на човека, председател на 32-то заседание на Общото събрание на ООН е бил Лазар Мойсов, представител на Югославия, където човешките права на думи се възхваляват, а на практика са жестоко погазвани. В документа се констатира, че в Югославия не съществува писан закон, който да определя гонитбата и наказанията против българите, само защото са българи. Но срещу тях е насочена цялата държавна политика на Югославия. На практика полицията, училището, пресата, казармата, тамошната наука и други систематически прокарват културно-национален геноцид срещу местната българщина. Вторият ми доклад е нарушенията на човешките права в Северна Македония, приемственост от югославската епоха и нови тенденции. Дълги години България не съдействаше да се дава международна гласност на системното нарушаване на човешките права в днешна Северна Македония. В резултат на това, днес преобладава мнението, че такива нарушения трудно се доказват. Ако обаче се направи преглед на официални документи, лесно ще се констатира, че Скопия нарушава международни и национални норми и създава двойни стандарти в прилагането на политиките за човешки права. Може да се направи извода, че провежданата днес в Северна Македония политика на дебългаризация е пряко продължение на същата от времето на комунистическа Югославия. Това е официалната държавна доктрина на Скопие, създадена в Белград и Москва през 1944 година и останала непроменена до днес. Този извод се потвърждава от разсекретени досиета на граждани на Северна Македония, информация за които е започнал да се събира през 60-те години по времето на комунистическа Югославия и същата практика е продължила и през 90-те години, т.е. след обявяването на независимостта на Скопие. Службата за държавна безопасност на комунистическа Югославия остана непроменена и при независима Македония. И през 90-те години, както и преди това, на лицата за съхранено българско самосъзнание е следена личната кореспонденция, телефонните разговори, придвижването, в това число проследяване още от граничните пунктове. Следена е дейността на всички формални и неформални организации, в които се е проявявала тенденцията да се афишира българско самосъзнание. В такива организации са внедрявани информатори и провокатори, а след това се е пристъпвало към забрана на тези организации. Такава е съдбата на Партията за човешки права на Македония, начело с Илия Илиевски, забранена на 9 декември 1993 година. Партията на Обединените македонци, начело с Ванчо Весков, престанала да съществува поради репресии върху нейния лидер. Организацията ВМРО Охрид, начело с Владимир Паунковски. Партията ВМРО Татковинска, начело с Димитър Църномаров. Сдружението на българите в Република Северна Македония, опит за чето създаване е направен през 1992 година от Славчо Цековски. Сагата с регистрирата след дълги протакания през 2000 година Асоциация Радко ясно показва съдебното малтретиране, на което са подложени българите в Северна Македония. При нейното представяне провокатори хвърлиха бомба в залата. Вместо да защити потърпевшите, властта в Скопие забрани организацията им. Започнаха дълги съдебни дела и едва след 16 годишен период и 4 опита за повторна регистрация, македонските власти най-накрая бяха принудени да регистрират сдружението. Преследването на лица със съхранено българско самосъзнание надхвърля законовите рамки. При много от арестите на македонски българи те са подлагани на психически и физически тормоз, а при някои лица са прилагани брутални методи на изтезание. Успоредно с това продължава да протича процес на масово унищожаване и фалшифициране на документите за миналото на Македония. По този начин новите поколения са лишени от достъп до автентична информация за своя происход и така се осъществява насилствена поколенческа подмяна на идентичността. Всичко това става в една враждебна информационна среда. Имената на българите са публикувани в медиите, обявявани са за предатели, терористи, отправени са призиви за публична саморазправа с тях. Този език на омразата към всичко българско е ежедневен. От него страдат цели семейства, но най-тежки са травмите върху децата. Днес Северна Македония за пореден път отказва да разсекрети архива на тоталитарните репресивни структури. Едва ли има друга държава в Европа, където да се провежда аналогична политика в такива мащаби?
Благодаря ви, доцент Ташев. Чухме трима историци. Коста Филипов е журналист, кореспондент на националните медии, сред които БНТ, БНР и БТА в Скопие, дългогодишен кореспондент. И той ще разкаже нещо, за да ни убеди, че журналистиката е история на съвременността, ако мога така да кажа. Благодаря, колега Василев. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, дами и господа. Обикновено, когато става дума за Македония, обичам да говоря без предварително подготвени текстове и без претенции за научен принос и вероятно с риска да наруша академичната атмосфера, която характеризира работата на нашата конференция, реших да споделя с вас някои свои наблюдения от дългогодишната си работа като кореспондент на български медии Скопие. Столицата на Република Северна Македония има два паметника на Гоце Делчев. Единият, по-старият, е от юго времето и е подарък от българския скулптор Любомир Далчев. Намира се на входа на градския парк. Името на скулптора е достатъчно респектиращо, за да не се впускаме в коментари за качествата на творбата. Другият паметник, по-новият, беше издигнат самото начало на реализацията на проекта Скопие 2014, вдъхновен от обкръжението на някогашния премиер и сегашен политически изгнанник Никола Груевски. Паметникът се намира на централния градски площад от към Стария мост, свързващ от векове двата бряга на река Вардар. На висок постамент Гоце е качен на кон, а дясната му ръка е протегната напред и високо, както се казва, по-ленински. Вероятно е търсен ефектът на това да се покаже визионерство и перспектива, знае ли човек. Когато проектът беше представен, местен журналист все пак се опита да зададе въпроса на архитектите и строителите, защо Гоце е качен на кон, при положение, че той никога в живота си не е яздил. Отговорът беше смисъл, че така се прави в Европа, така се прави по света и съчетанието с коня придава на ездача допълнителна енергия и могъщество, взети от силата и жизнеността на мощното животно. Така правили пълководци, военачалници, монарси. Стана ясно, че за авторите на идеята Делчев на кон, историческата истина е последното нещо, за което биха искали да се грижат. Важното бе да бъде представена нова визия на героя, която е по-близо до митологията, отколкото до истината. Впрочем, и паметникът на Даме Груев, който е само на десетина метра от Делчев, е със същата конска конструкция. На кон са качени и Василче Калабов, и Георги Петров, и кой ли не още от героите от национално-освободителната борба на българите от Македония. Увлечението на авторите към изкривяване на истината е стигнало до там, че Василче Калабов, който се намира недалеч от българското посолство, изглежда по-скоро страшно и неприятно, отколкото да вдъхва респект или симпатия. Човек остава с впечатлението, че в Скопие е разквартируван един цял конен полк, без това да отговаря на историческата истина. И без това да дава повече основания за преклонение пред живота и делото на кавалеристите, които красят днешно Скопие. Винаги ми е правило впечатление лекотата, с която нашите приятели и колеги от тата границата преформатират истината, съдържат се в документи и други източници. Какво толкова ми каза мой колега, с когото говорих за това, кой Делчев е истински, пълководецът на коня или другият апостолът? Малко добавена стойност никога не била излишна, смята този колега. Пък и в България сме нямали такъв. Какъв? Толкова голям или толкова неверен? Да, нямаме, но пък това непрекъснато усещане за българския контекст на всяко нещо, което се прави оттатък. Една тема, за която ми се струва, че трябва да се поговори по-подробно. Не му ли стига на Гоце, а не другите войводи преклонението на минали и сегашни поколения, да добавят измислени аргументи в повече. Ще го направите по-героичен, по-романтичен или по-обаятелен, ако излъжете с някой друг штрих допълнително. Да, любознателната публика сигурно знае, че Делчев е бил болен от язва. Никога не се е качвал да язди и винаги по време на своите обиколки с Македония е избирал маршрутите така, че да замръква в села с местни лечители.
Това е описано в биографиите, които в разни времена са му посветени. От друга страна, национално-освободителното движение на българите в Македония е пешо или пешеходно, не знам как се е по-правилно да се каже. Големите преходи са се извършвали денонощно, но пешком. Какви коне, какви издачи, каквито виждаме сега в Скопие. Илинденското въстание няма своята парковата чета. И никакво оправдание за това, че става дума за малко, ама съвсем малко митология към портрета на Гоце, не могат да бъдат приети, ако говорим за истинска и честна историография. Малко тук, малко там и така се стига до подмяната. Да не говорим, че така поднесен на това кръстопътно място, където всеки ден минават хиляди хора, фалшификатът замърсява и обществената градска среда. Кой знае обаче, дали пък това не е била целта на занятието? Сега оправданието на новите власти по този повод е, че това е работа на правителството на Никола Груевски. Макар че не виждам някой от днешните политици и управляващи в Северна Македония да се е затичал да оправи грешката, ако изобщо я приема за такава. В противен случай биха намерили начин да се дистанцират. Пък и хората свикнаха с този величав и визионерски, макар и исторически неверен образ на Гоце Делчев, който монументът предлага. Жилава е тази представа, устойчива е, както е модерно сега да се казва. И тя преминава граници, кипри се в дипляни и брошури, влиза в репортажи и снимки, които медиите разпространяват. И ето че стигаме, разбира се, и до медиите. Даже в рекламния анонс на БНТ за днешната конференция, кавалеристът Делчев се вижда, надявам се, като контрапункт на един друг, далече по-човечен и истински силует на големи революционер. И Гърция имаше подобен проблем, но записа решението в Преспанския договор и го контролира системно и напълно сериозно. Табелки обясняват за какво става дума. Паметникът стои, а на метална пластина върху него пише, че той не е част от историята на днешна Северна Македония. Пък аз се питам, не може ли ние като държава да изискаме на всеки паметник, за който имаме доказателства, че не отговаря на истината, да се поставят подобни знаци. И така историческата правда до голяма степен и до известна степен да възтържествува. Иначе ще останем с огорчението, че нашите приятели, колеги и роднини край Вардар, които много обичаме, ще искат да влязат в Европейския съюз със същите кални обувки, с които днес цапат историята. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, колега Филипов, за тази конска опера, както наричат Холивуд този жанр. А сега Иван Николов, директор на списание България-Македония, директор на издателство Свети Климент Охридски. Как светът гледа на събитията в Македония от 45-та нататък? Моят доклад е за задграничния македонизъм, пренебрегван фактор в българската политика, геополитически аспекти, защото според мен в всичкото говорене по македонския въпрос пренебрегваме онази тяхна активност да изнасят далеч зад граница тяхните фалшификации в историята. И по този повод ще споделя няколко конкретни примера, но едно встъпление. Има един момент в отношенията между България и Република Македония, за които в София не хаят, а Скопие се съсредоточава изцяло вниманието си върху него. Това е настъплението на македонизма зад граница. Тук е включен целият ресурс на македонската държава. Дипломация, наука, пропаганда, подкрепа, финансова, морална, организационна, лобизъм сред местните и държавни структури на властта в съответната държава. И резултатът е, че там, където някога се е говорило за българска имиграция, за български черкви, училища и духовност, все повече етнонимът българин се заменя с македонец. За правата на македонците, за македонския език и култура, колкото тези понятия да не се възприемат у нас. Примерите са много, те разкриват резултатите от еволюцията на българското бездействие и настъплението на македонизма, който безпрепятствено заема освободените от българската грижа духовни и политически пространства. През последните десетина години тази дейност на македонските власти придоби особена настъпателност. И сега ще споделя няколко примера. През 12-та година
български евродепутати, заедно с историци, възстанаха срещу идеята, идваща от Скопие, в Кралския музей в Брюксел да се направи изложба македонско, средновековно, ръкописно богатство. Това напълно правилно беше отхвърлено от българските историци. Но аз се задавам въпроса. Същото тази изложба, без да бъде проектирана или осъществена в Брюксел, тя беше изложена на 14-тия световен конгрес на славистите през 2008 година в Охо. Защо тогава никой от българските историци не реагира? И аз се задавам винаги въпроса. Кога българската наука реагира и политика и кога не реагира? И по този повод се връщам пак към конгреса на славистите в Охрид. Там македонската активна политика успя да влезе в колаборация с Финландската академия на науките и изкуствата и да направи един съвместен проект, който с ръководител професор Людмил Спасов, шеф на катедрата по македонски литература в университета Свети Свети Кирил и Методи в Скопие. И това нещо го изявиха там, представиха го като някакво автентичен научен труд. И сега ще прочита какво казва американският тогава учен Виктор Фридман, който има около 120 научни труда по въпросите на македонската история. Извинявайте, че ще се забавя малко. Така, той казва така в неговото изложение. Кониковското евангелие се отнася към периода, когато за първи път се появява в писмена форма онова, което днес е стандартният македонски език. Ето това става на международен форум. На този международен форум присъстваха и български учени. Те не реагираха по този въпрос. Освен това, на този форум бяха изнесени 8 доклада от руски учени, 6 доклада от полски учени, все в духа, ако не утвърждаващи македонизма, но не и с критични нотки към него. Така че по този повод аз смятам всичко това, което се каза и за което и госпожа вице-президента наблегна, българската култура по света в момента е много хилаво представена. По-нататък. Има един друг момент, в който ние също не обръщаме внимание. Това е утвърждаването на македонската писменост и култура по света пак с активността на цялата тяхна дипломация и държава. 2008 година ООН обяви годината за година на майчиния език. Веднага в македонската държава обяви 2008 година за година на македонския език. И тогава се развихриха всички възможни апологетски такива писания, които бяха наводнили не само тяхната преса, но и в света. Но тогава беше бяха публикувани няколко статистики. Една от тази статистика, тогава чрез устата на директора за семинара на македонски език професор Емилия Цървенковска, изброява, че в 30 университета в света се изучава македонска литература и македонски език. И в 11 лектората. В същото време в Македония постоянно се вербуват учени от различни държави в света. Например, във връзка с този празник, тази година на македонски език, беше споменато, че първата лекция зад граница на македонски език е осъществена в Карловия университет в Прага от професор Антон Крум.
и се изброяват в кои държави се изучава македонски език. Ето сега, например, в Русия македонски език и литература се изучава в Москва и Петербург, в Полша, в градовете Краков, Познан, Варшава, Катовице, Гнезно, Ополе, Бело-Бял, в Чехия, в Прага, Бърн. Изучава се във всички държави на бивша Югославия, особено в Хърватия, Словения и Сърбия. Така че ние, когато се срещаме с представители на тези държави и се чудим, защо те не наразбират, ами те цялото си образование и кариера са прекарали чрез тази македонистична доктрина, която така или иначе чрез държавата е пуснала дълбоки корени и в други места. От друга страна, понеже става дума и за култура, ще спомена имената на три филма, с които Македония, особено с откровена антибългарска насоченост. Това е филмът Трето полувреме, който беше така представен официално през 2012 година завършен. Филмът Освобождаването на Скопие през 2016 година. И преди това има един друг филм, за който по-специално ще говоря след това. Става дума, че филмът Трето полувреме с режисьор Дарко Митревски изцяло третира българите като завоеватели, като окупатори, като хора, които с всички средства са допренесли за изселването на евреите от Тракия и от Македония. И в целия този филм, разбира се, с не лишен от художествени достоинства, но фалшифициран изцяло историята. И за съжаление този филм участва в няколко световни форуми, където трябваше, където са участват като участват като в съответните фестивали. Една дума за финал буквално, за да не излизаме от времето. Финала е, понеже има и много други аспекти тази дейност на македонската държава. Аз ще спомена само, че понеже в доклада ми има една точка, не точка, геополитически аспект. През 1881 година, при подписване договора между тримата императори, немския, австро-унгарския и руския, има протокол, в който е записано, че високодоговарящите се страни предполагат при дадени условия княжество България и източна Румелия да се съединят, за да се отклони вниманието на България от други съседни области, респективно Македония. Нека да помислим върху този проблем. Добре. Благодаря ви. Благодаря на участниците от втория панел. Благодаря ви. И сега, понеже продължаваме с въпросите, един от най-важните въпроси, според мен, всички си го задаваме тук, дали всичко за това, което говорим в момента, може да бъде разбрано от нашите съюзници и партньори в Европейския съюз? И иска ли въобще някой да слуша за история в момента? Каня Марин Райков, посланник на България в Великобритания, на трибуната за поет. Благодаря ви, господин Василев. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа, аз ще бъда кратък и тъй като няма да говоря за история, няма да бъда нито емоционален, нито патетичен. Темата, която ще засегна кратко, ще звучи дори технически.
но тя е от изключително значение. Ще ми бъде трудно и предвид това, че част от основните, бих казал, послания, свързани с тази тема, бяха вече по един много убедителен начин засегнати от нашия държавен глава, комуто дължим благодарност за патронажа, за тази среща. Дължим му благодарност включително и защото нашата българска история, за съжаление, изобилства както от моменти на героизъм и достоинство, също така и с примери на български общественици, които, когато не могат да получат вътрешно-политическа легитимация, се стараят да я компенсират с външно-политическа подкрепа от определени среди. Това винаги е било проблем за българското общество. Слава Богу, това са изолирани случаи, но те ни дават още повече основания да оценяваме тези български общественици, които защитават достоинството на нацията. Ще започна с това, че Република Северна Македония ще започне преговори за бъдещо членство в Европейския съюз, за присъединяване. Това е в интерес на България. Това е в интерес и на нашите съюзници, в интерес, бих казал, на НАТО. Ние сме натовска държава, в интерес на Европейския съюз, в интерес на регионалната стабилност и, разбира се, в интерес на българската нация. Защото тази граница, която ни дели, трябва да бъде колкото се може по-ниска. В нашата история тя е била възприемана като проклятие за българския народ и ние не можем да не се радваме от перспективата, че един ден тя ще бъде снишена до максимум. Но разбира се, България има очаквания. Нейните очаквания са легитимни и справедливи. България, забележете, не изнудва Република Северна Македония, както в последно време някои официални лица в Скопие започнаха да твърдят особено активно. Няма причина ние да изнудваме нашите братя в Скопие. Ние сме братски страни. Споделяме едни и същи езикови традиции. Споделяме обща историческа памет. Нелепо е да се определя като изнудване поставянето на условия за началото на преговори. Всъщност, целият процес на присъединяване е един условен процес. Няма причина България, която мина през целият този процес на посрещане на определени искания и условия, сега да приеме, че същите тези условия и искания няма да важат за следващите. В това няма никаква логика. Това противоречи и на европейските процедури и ценности. Началото на преговорния процес с Република Северна Македония е свързано с утвърждаването предварително на преговорна рамка. България не блокира процеса, както ние много често, включително понякога и аз, казваме. Не, България не блокира. Нещата са изключително ясни. България има очаквания в преговорната рамка да бъдат заложени определени нейни очаквания, да бъдат дадени определени гаранции за интереса на българската нация и на България като страна членка на Европейския съюз.
Всъщност тази преговорна рамка ще определи задълженията на Европейската комисия да следи изпълнението на определени задачи, т.е. прогреса на Република Северна Македония по пътя и към пълно членство, което би станало примерно, хипотетично да кажем, след 10 години. Държа да кажа, че Република Северна Македония не участва в процеса на редактиране в кавички на преговорната рамка, защото Република Северна Македония не е член естествено на Европейския съюз. Тоест, нашите приятелски, партньорски полемики не са с Република Северна Македония, а с някои от страните от нашия Европейски съюз. Проблема е, че някои от страните членки не приемат българските искания. С това те възпрепятстват постигането на консенсус. Успоредно с това, както много ясно беше казано, върху България се упражнява натиск. Този натиск, за да се постигне консенсус, е първо изключително, би казал, неетичен. Той не отговаря на самите практики на Европейския съюз, защото ако един консенсус е постигнат чрез натиск, той става пародиен. Един консенсус, постигнат с натиск върху една страна, е пародия. Той не е консенсус. А самата процедура предполага да бъде постигнат такъв консенсус. Този консенсус също така би бил и контрапродуктивен, защото самият натиск е контрапродуктивен. Република Северна Македония не полага никакви усилия за реформи и практически от доста време, реално погледнато, нищо не прави, защото очаква натиска върху България да даде резултат. По този начин, няколкото държави от нашите партньори, които упражняват натиск върху България, по същество носят отговорност за липсата на напредък на Република Северна Македония по пътя към началото на преговори. Те носят чрез натиска върху България отговорност за реформаторската ленност на Скопие, а също така и за продължаващите нейни демократични дефицити. Няколко думи за нашите очаквания. Те бяха много ясно изказани. Разбира се, включването на македонските българи в основния закон, т.е. предоставянето на конституционни гаранции. Затова говорим за 1+4. Това е първото основно изискване. Ще бъда много откровен с вас и ще ви кажа, че това няма начин да не се случи. Със сигурност Република Северна Македония ще включи македонските българи в своята конституция. Аз лично нямам съмнение в това. Въпросът е, кога ще стане това? Защо трябва това да бъде обект на някакви преговори? Това трябва да стане от само себе си. Това трябва да стане дори преди изобщо да говорим за преговорна рамка. Защото конституционните гаранции, т.е. включването на българите в конституцията, и тук много държа да подчертая, не като малцинство, в отношенията между България и Република Северна Македония не съществуват малцинствени въпроси. Нито в България има македонско малцинство, нито в Република Северна Македония има българско малцинство. Ние говориме за част от българския народ, който живее на територията на Република Северна Македония. Това е нещо съвсем различно. Говорим за държавотворен народ. Неговото включване на нашия народ в Конституцията на Република Северна Македония ще даде на неговите представители не само достоинство, но и възможност, правни инструменти, за да защитават своите права, да бъдат защитени от натиска, на който те са подложени. Ще бъде прекратена сатанизацията, на която ние сме свидетели.
И това е от огромно значение. Най-важното, ще бъде спазен принципа на равноправие. Не познавам нито един човек, или без значение дали е политик или общественик като цял, който да може аргументирано да ми обясни защо българският народ в Република Северна Македония не може да бъде равноправен на останалите. На албанци и на всички останали. Защо при преброяването неговата численост може да бъде сведена в много пъти под реалностите. Вие знаете, 120 хиляди са дошли в София. Лично, никой не ги е карал, лично донесли са документи, за да докажат своя български произход. Отиваме отвъд темата за това, кой какво е декларирал. Защото действително може някой да дойде да декларира, че е българин, за да вземе български паспорт, респективно за да има възможност за свободно движение. Не, не говорим за това. Говорим за хора, които са дошли и са представили документални доказателства за това, че те са от български происход. 120 хиляди. Защо тези хора ги няма в преброяването? Защо дори цифрата на тези, които са били накарани да извадат българския си паспорт и да покажат, че са българи, защо и тази цифра е в пъти по-ниска, отколкото е реалната, за която ние имаме повече от ясни доказателства тук в София? При всяко положение, темата за равноправието, темата за конституционните права е действително ключова. Но, държа да подчертая, тя не е и не може да бъде единствената тема. Тя не може да изчерпа всъщност нашите очаквания. Повтарям отново, ще бъдат включени българите в Конституцията и това трябва да стане от само себе си. За нас са важни останалите 4 пункта. Общата история, отказа от претенции за създаване на някакво малцинство, реабилитация на жертвите, край на говора на омразата. Всяка една от тези теми е ключова. За общата история няма да говоря, защото бяха казани много неща. За претенциите за създаване на малцинство, всичките ние сме свидетели, че този текст от договора от 2017 година, който беше подписан, се нарушава. Този текст фигурира и в декларацията от февруари 1999 година. Това е така наречената асиметрична клауза, защото македонската страна, т.е. северно-македонската страна, призна и 1999 година, и 2017 година, че ще се откаже от претенциите за създаване на изкуствено малцинство на територията на Република България със средствата, с които още Югославия го правеше. Независимо от това, ние сме свидетели, тези усилия продължават. Реабилитацията на жертвите. Аз понякога в разговори с мои колеги задавам един въпрос. Щеше ли България да започне преговори за членство в Европейския съюз, ако в нейната конституция се споменаваше завета на Отечествения фронт? Щеше ли България да започне преговори за членство в Европейския съюз, ако настояваше идеологията на възродителния процес да бъде приета от Европейския съюз? Щеше ли България да започне преговори за членство, ако отричаше лагерите, Ловеч, Скравена, Белене? Не. Задавам много често и един друг въпрос. Как така престъпленията, извършени в Сребреница, са не само признати от всички, а отричането на тези престъпления може да бъде повод за съдебно преследване? Паралелно с това, извършените срещу македонските българи престъпления от същия режим, просто няколко десетилетия по-рано, се оказва, че не трябва да бъдат в центъра на нашите разговори. В това няма никаква логика. Договора от 2017 година
за съжаление, втори опит в нашите двустранни отношения да намериме някакви решения, на, стъпвайки на основата на европейските ценности, на проблемите, създадени от бивша Югославия и от югославската окупация на Вардарска Македония. За съжаление, нито декларацията 99-та година, нито договора 2017-та не се спазва. Това беше ясно казано и много точно казано. Още по-лошо. Основната опозиционна сила в момента в Република Северна Македония, антиевропейската партия ДПМНЕ, която връх на цинизма си е сложила четирите букви, обещава още от сега, че когато дойде на власт, няма да спазва нищо, което би било подписано между двете страни. Обещава също така, че ще ревизира и подписаното с Гърция. В тази ситуация няма нищо по-логично от това Република България да търси гаранции. Да търси гаранции за своите интереси, които са отвъд двустранното споразумение. Затова за нас е много важно проблемите, създадени от югославското наследство, включително и в държавната идеология на Република Северна Македония днес, да бъдат решавани на европейско ниво. Това е причината, поради която ние държим в преговорната рамка да залегнат тези елементи, които за нас са повод за притеснение. Първият проблем е неспазването на двустранните споразумения. Вие знаете, че още от времето на Древен Рим принципа Pacta sunt servanda е свещен принцип. Договорите трябва да се изпълняват. Това трябва да е пределно ясно за нашите скъпи приятели в Скопие. Тук има и друг въпрос. Той е свързан с върховенството на закона. Rule of law. В демократичните държави международните споразумения са източник на вътрешното право. Неспазването на тези споразумения с България поставя категорично под въпрос върховенството на правото в нашата братска съседска страна. Всичките тези елементи ние, разбира се, ги вербализираме, говориме по тях с нашите съюзници, обясняваме защо е важно в учебниците общата история да бъде представена обективно. Извинявайте. Манипулацията на историята е част от идеологическата основа на югославския македонизъм. Ако това не бъде преодоляно, ние ще пресъздаваме едни и същи стереотипи на ненавист към България. Вие виждате днес, когато се говори за нашата позиция в Скопие, редовно на нас ни се казва от господин Бучковски и от много други. Вижте какво недоволство има в нашите медии. Да, разбира се. Те отново отвориха шлюзите на антибългаризма и използват собствените си действия като аргумент, че видите ли, населението се настройва. Населението просто няма достъп до друга информация. Няколко думи във връзка с обвиненията срещу нас. Първото обвинение, разбира се, дестабилизация. Със своята позиция България съдейства, твърди се, за дестабилизация на Балканите, защото спира или забавя по-скоро процеса на разширение. Разбира се, че това не е вярно. Основните предизвикателства пред стабилността на Югоизточна Европа са първо Косово. Пет държави, членки на Европейския съюз, дори не признават съществуването на такава държава. Кой дестабилизира Югоизточна Европа? Ние или тези, които не признават съществуването на реална държава на Балканите? Другата тема, която действително е риск за стабилността на нашия регион, е Босна и Херцеговина и респективно деструктивното поведение на нашите сръбски съседи и приятели. Ако може,
наистина глупости? Ще обобща това, което исках да кажа. За мен е много важно днес, че ние имаме сред нас представители на НПО и също така представители на българите от Република Северна Македония. Много е важно те да бъдат подкрепени, но те да бъдат подкрепени също така и в изпълнението на определени, бих казал, каузи. Те трябва да работят с младите хора. Те трябва да работят с неправителствения сектор. Те трябва да работят с сектора, свързан с правата на човека. Това е от изключително значение. Бих искал да поздравя и представителите на НПО и да ги окуража да се върнат към практиките, които са били техни и 40-те, и 60-те, и 70-те години за устояване на каузата. И да завърша с едно изречение, че днес България следва да бъде готова за една, бих казал, специфична ситуация, която ще продължи дълго време. Ситуация на полемика с братска страна, партньор. Това няма да свърши нито сега, нито тази година, нито до година. Ако ние нямаме готовност да водиме тази битка, бих казал, за дълго време, се страхувам, че перспективата няма да е положителна. Следователно, европейската перспектива на Северна Македония няма алтернатива, братска страна, но ние имаме своите очаквания и нужда от гаранции за интересите и достоинството на българския народ. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Сега третият също така много интересен панел. Професор Трендафил Митев, Ник Стефанов, Томас Лебамов, Георги Църномаров и Петър Колев. Казвам много интересен, защото ще чуем гласове, които чуваме рядко. Гласа на македонските българи от Северна Македония и Америка, защото тази година отбелязахме още един юбилей. Един век организирано движение на македонските българи по света. Професор Митев, за това движение да кажете. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми колеги. Българската емиграция се появява в новия свят през последната четвърт на 19 век. В структурно отношение тогава тя е двусъставна. Българи от свободното царство и българи от порога на Македония. В Северна Америка между тях се установява пълно единомислие. Започва изграждането на български православни черкви в САЩ и Канада под юрисдикцията на българската екзархия. Около храмовете е задвижен целогодишен български културен живот. Най-тържествено се отбелязват Коледа и Великден, 3 март, 24 май, 2 август. Създадени са и действат поредица от общи патриотични политически и културни организации. При избухването на Балканската война 12-та година, болшинството българи, родени в свободното отечество, се завръщат в родината. Като военно-отчетни лица, те вземат участие в войната срещу Османската империя. В резултат, между двете световни войни, чрез създаване на семейства, появата на децата и прииждането на родители, македонската българска емиграция постепенно заема първенствуваща позиция в структурата на българското емигрантско тяло в САЩ, Канада и Австралия. Това налага създаването на нова патриотична политическа организация за защита на родния край. В нейните редове вече преобладават македонските българи от Егейския и Вардарския дял на областта. Учредителният конгрес е проведен от 2 до 4 октомври 1922 година, град Форт Уейн, щат Индиана. Положени са основите на македонската патриотична организация, знаменитата НПО. Тъй като тя е най-дълго съществувалия фактор в структурата на българския емигрантски патриотичен фронт в новия свят, нейният вековен юбилей тази година ще се чества в САЩ, Канада, Австралия и България. Всичко реализирано от НПО в хода на едновековната история е израз на ясното българско самосъзнание и на ръководството, и на членската маса. Тази истина се доказва дори от най-основните факти. Учредителният протокол при създаването на НПО октомври 22 година е написан на ръка на литературен български език.
Първият устав на организацията, издаден в брошура, е на български и на английски език, за да е разбираем и за американските власти, които регистрират организацията. Първият секретар, който стабилизира НПО между 1924-1927 година, е поканен от София. Това е активният деец на македонското българско движение Йордан Чкатров. Печатният орган на ЦК на НПО, вестник Македонска трибуна, излиза от 10 февруари 1927 година, публикува се в град Индианаполис, САЩ, на литературен български език. От 1934 година е въведена само една английска страница, за да се чете и от англоговорящи. Първият главен редактор на този вестник, Борис Зографов, а след това вторият, Любен Димитров, са известни журналисти, които до 1927 година работят в София. Вторият организационен секретар на ЦК на НПО, Петър Ацев, пристига през 1930 година също от София. Той стои начало на организацията до смъртта си през 1968 година. Цялата кореспонденция, която се води ежедневно между Централния комитет в Индианаполис и местните патриотични структури, е изписана на литературен български език. Имал съм възможност лично да я чета. В архива на Централния комитет в Форт Уейн няма нито един, ще повторя, нито един ред, написан от деец на НПО, в който да се твърди, че славянското население в Македония е от друга националност, че е с някакво македонско самосъзнание, различно от българското, както и че говори някакъв македонски език, който е нещо различно от българския. Няма нито един ред написан в това отношение. Цялата научно-политическа литература, издавана от НПО през изминалото столетие, е публикувана или на български, или на английски език, за да е разбираема и за американското и канадското общество, между които организацията работи. Особено респектираше знаменитият македонски алманах 1940 година. Обем 476 страници, едър формат. Текстове единствено на литературен български език. Централният комитет на НПО провежда стотици срещи и разговори, колегата говори преди това, с учени, получава аудиенции в Белия дом в Вашингтон, посещава централата на ООН в Ню Йорк, посолствата на различни европейски държави в Вашингтон. Навсякъде пратениците на организацията защитават истината, че българите в Македония са подложени на жестока денационализация, поради това се настоява за тяхната международна подкрепа. Отчитайки агресивността на външната политика, провеждана от Атина и Белград, както и нежеланието на някои велики сили на Балканите да се създаде голяма българска държава, НПО предлага нова стратегия за разрешаване на македонския въпрос чрез създаването на свободна и независима Македония. Иван Михайлов я характеризира обаче като възможност за появата на една нова Швейцария на Балканите, като във всички случаи това е политическо образование, което се разглежда като втора държава на българите, в която останалите етнически общности ще живеят в мир и разбирателство. Още през 1946-1947 година НПО и Иван Михайлов нанасят първите съкрушителни удари върху македонизма на управляващите в Скопие. Те разобличават в книги по страниците на печата жестокият режим, създаващ с терор нова македонска нация, нов македонски език, нов македонска история. Основните изводи от тази фактология са следните. Македонските българи от Вардарска и Егейска Македония участват активно в процеса около пренасянето към новия свят на българската азбука, говоримият български език, книгата на кирилица и източно православното вероисповедание. Благодарение и на тях българската култура става неразделна част от богатството на космополитната цивилизация на затокеанските държави. Това е най-сигурното доказателство, че славянското население в Македония е имало и има български национален произход. За един век НПО не се отрече от тази своя изначална позиция. При това, дейността на организацията, особено след 1944 година, се реализира без каквото и да било влияние или сътрудничество с управляващите в София. Студена война. Вашингтон, София. Нещо повече. Най-често изявите се осъществяват дори без знанието на българските правителства. Поради това, изнесените факти доказват и изнесената фактология днес е неоспоримо доказателство за оборването на всичко свързано с фалшификациите на македонизма, изповядано от управляващите в Скопие днес.
и е сред най-мощните и безспорни истини, с които Република България може и трябва да защитава българските национални интереси в Република Северна Македония сега и в бъдеще. Благодаря за внимание. Благодаря ви аз, професоре. Сега ще ви представя един от тези хора. Ник Стефанов е председател на клуба на македонските патриотични организации Победа в Торонто, Канада. Мистер Стефанов, what it is to be a Macedono-Bulgarian? Господин Стефанов, какво е да си македоно-българин в Северна Америка? Уважаеми президент, госпожо вице-президент, скъпи гости, за мен е чест да бъда тук с вас днес и да говоря с вас за предизвикателствата, пред които ние сме изправени. Истината, че повечето славяни са етнически българи. Също така искам да кажа, че това, което ние ще кажем днес, се подкрепя и от ЦК на МПО. Винаги сме разбирали, че сме етнически българи с патриотично македонско съзнание. Ето за това целта на МПО е да използва всички възможни средства да създаде отговор на македонския въпрос. Също така да запазим македоно-българското си наследство в македонската диаспора в Америка, Канада и другите части по света. След десетилетия Тито на съществуване, Тито с югославския си режим се случи. Събитие, което изкуствено успори истината за македоно-българската идентичност не само във Вардарска Македония, а и в целия свят. МПО се бори с опонентите си и основателно затвърждава, че това е създадено от Тито за югославската принадлежност на македонците към Сърбия. Междувременно много етнически македонци аргументират, че човек не може да бъде македонец, ако се самоопределя като македоно-българин. Някой каза, че целта на МПО за свободна и независима Македония е лъжа. Тази фанатична омраза и тези виждания в много етнически македонци към нас нямат основание, не се основават във факти. Ние сме горди етнически български, българи и патриотични македонци. И може по друг начин да се гледа на това. Много признават, че мнозинството от нашите прадеди, живели преди Втората световна война, се определили като етнически македонци, но като ги попитат как се отнася това към настоящата им принадлежност етническа, те казват, не ме интересува. Борбата за етническите македонци става все по-голямо предизвикателство с времето и всъщност мисля, че сме загубили силата си поради четири причини. Първо, има много конкуриращи се организации в диаспората ни. Много дълги години МПО беше единствения глас на македонци извън границите на Македония, преди да се организират други организации с подкрепата на комунистическа Югославия и след това Независимата република Македония. Освен това, във Вардарска Македония имигрантите не емигрираха в Северна Македония или Австралия, следователно македоно-българската идентичност доминираше в нашата диаспора. Причината за това е, че хората от Вардарска Македония нямаха право да мигрират в други държави, докато Тито не позволи хиляди македонски представители на македонската диаспора да мигрират. Трето, силите на асимилация ни правят още по-слаби, с по-американизирано и канадизирано виждане. Македоно-българските идентичности и принадлежности стават по-малко важни и хората все по-малко знаят за трудностите, при които сме изправени и в Македония. Въпросът, ставайки все по-малко релевантен, и накрая създаването на Вардарска Македония като независима македонска република след разпадането на Югославия направи първата основна цел на МПО за независима и свободна Македония по-малко важна. Заради всички тези развития всичко е трудно пред МПО. Имаме много по-малко присъстващи на годишните ни срещи, въпреки че все още има
дори и воркшопове с традиционни танци и култура, но вече има само шепа хора. Има неща, които трябва НПО да направи, за да се противопостави на тази тенденция. Да бъдем по-активни, да публикуваме брошури, книги, да показваме кои сме като организация, да показваме, че сме живи, здрави, сме добре и активно работим за нашата отдаденост, за нашата цел. Също така трябва да използваме по-ефикасно социалните мрежи, за да подпомогнем нашите каузи, да се борим по-активно срещу омразната пропагандата на омраза, идваща от етническите македонци. Също така вярвам, че трябва пряко директно да се справим с тази сериозна реалност, че етническата че етническите македонци са тук и ще останат. И вместо да се опитваме да пренебрегваме това, трябва да намерим начин нашите отношения да оцелеят и да съществуват с другите идентичности. Както България направи, откакто Македония обяви независимост в края в 90-те години с споразуменията за приятелство и така нататък, и така нататък. МПО, на което съм част, което представлявам, търси по-позитивен подход, обръщайки се към тези хора за дебати, съсредоточавайки се по-скоро върху общното между нас и особено за запазването на общото наследство дори в Северна Америка. Имаме общо наследство. Едни и същи култури, едни и същи ценности, едни и същи традиции. Дори да сме етнически различни. Ние сме един и същи народ. Дори фанатичните етнически македонци да не искат да го вярват. Дори аз имаше много хора, които в семейството ми се определяха като македоно-българи и много, които се определяха като етнически македонци. Общуваме и дебатираме дори помежду ни. Знаем много македонци, че тези дебати не ни спират в това заедно да се борим за по-добрия живот. Аз не съм наивен. Знам, че много в МПО и в много други организации биха казали, че това е смешно. Може би да, но трябва все пак да опитаме. Окуражен съм от това да видя колко много етнически македоно-българи и македонци има в Канада и в Щатите. И дори в официалните диаспори видяхме, че можем да работим заедно в общата цел да запазим нашето общо наследство в Северна Америка. Тази обща цел, като действаме за нея заедно, няма да промени виждането ни за личността и за идентичността ни, за принадлежността ни, но ще ни позволи да работим заедно и с българите, като част ние от македонската диаспора, като общо, заедно македоно-българска диаспора. За тези от вас, които не одобрявате съвсем тази идея, може би. Днешната етническа македонска концепция за етническите македонци е версия на тази представена от македонски интелектуалци през края на 19 век, за да бъде по-лесно да се създаде идентичност македонска, за да се справят с македонския въпрос. Единственият проблем е, че не осъзнават и не признават българските корени. Кой знае, може би когато ни приемат и признават повечето македонци, може да почнат да мислят два пъти, да се замислят преди да почнат да отхвърлят това, кои са те като българи. Всички знаем, че ще отнеме време, но вярвам, че можем да успеем и с тези силни сили на асимилиране няма какво да заплаши нашата идентичност и принадлежност. Вярвам, че македонската и българската диаспора могат да работят заедно за признаване на нашата принадлежност, което ще помогне за нашата родина, Северна Македония, да бъде пълноправен участник на Балканите. Много ви благодаря. Thank you very much, Mr. Stefanov. Много благодаря, господин Стефанов. Сега още един глас от Штатите, господин Томас Лебамов е от МПО Пирин, Чикаго. Вашата история каква е? Благодаря ви за поканата, благодаря на всички българи за топлото приветствие, за благодаря на президента и на вице-президента
за организирането на това събитие. Моята история е много лична. Семейна история. Чак до 1902. Прапрадядо ми е бил в Костория. В Костур, в Виладишни. През 1902 Гоце Делчев посещава това село. Дни по-късно прадядо ми е убит във Вишни. Година по-късно, през 1903 година, на Свети Илия, деня на Свети Илия, на Илинденското въстание, Илинденско-Преображенското въстание, двама роднини са убити от турците. Майката на дядо ми е работил 13 годишно момче и неговия дядо също е бил убит. Бил с брат си в Истанбул, биейки се срещу турците с други въстаници и ограбва банки. Ние, като семейство, сме борци. Когато дядо ми идва в Щатите, той е един от основателите на НПО. И има много истории, които чуваме и се разказват дори и от нас, на всички българи, около които сме. Аз съм американец, но етнически съм българин. Не мога да твърдя, че съм македонец, но докато растях, беше лесно да кажа, че съм македонец. Защо? Защото е географски регион. Семейството ни идва от Егейска Македония. И от малки през дядо ми знаехме, че може да си българин, сърбин, турчин, евреин, влах или румънец в региона на Македония. Не може да си етнически македонец. Така ни отглеждаха. Така ни възпитаваха и даже отче Недялков, светло му памет, българският ми епископ, българският ми поп, бях заобиколен от истински патриарси за мен. Преди Ванчо Михайлов да почине, го посетихме в Рим с баща ми, брат ми и жена ми, която всъщност е гъркиня по происход. И почти като да се каже, за това се оженихме, кой знае. Доста дълбоко върви, но когато срещнахме Иван, той висок, красив, 80 годишен мъж, снажен. Не говоря аз много езика, може би малко по-лошите думи, балкански, селски приказки, диалекти, както говореха родителите ми. Но Иван погледна мене и брат ми и посочи така, с дълъг пръст, с сини очи, ярко ме гледаше и каза, ти си българин и твоето семейство говори стария български език, още от цар Самуил, от неговото време, на него и на войниците му. И тогава каза, не предава идеята на МПО, така както се кълнеш днес. Не предавай идеите на ВМРО. И извади една библия. Сложи на масата в кухнята един стар нож и стар пиштов, който не работеше. Все пак, всъщност, беше в Рим. Нямам представа дори откъде го имаше, но така де, не съм задавал въпроси. И се заклехме в МРО. И не съм сигурен, но мога да кажа, че аз, брат ми и баща ми, които сме още живи, сме, може би, последните истински патриарси, да кажа, ако смея дори на ВМРО и на каузата. Аз съм тук днес като американец и там за резолюция 741.
обидно е за мене и за семейството ми. И за всеки, който се е борил. Аз не съм с тази вратовръзка с червено за цялата кръв, пръсната от моето семейство и от всички останали за тази кауза и в Северна Македония, и тук, и в Пирин, в България, и в Егейска Македония. Даже имам, това ми е подарък, тази значка ми е подарък от Петър Оцев. Моят кръстник беше му приятел, най-добрият приятел на Иван Михайлов. И той беше фантастичен борец, истински войник. Няма ги вече. Аз съм второ поколение американец. Но трябва да правим повече. Има първо поколение, има българи в Шикаго. И трябва да правим повече в политиката. Баща ми Георги много активно работеше в политиката във Вашингтон. Той беше по-възрастен, аз те първа стигам там, така че има надежда и за мене. Но ви благодаря много отново. И с удоволствие ще остана да поговоря с когото и да било. Надявам се да бъда от полза. Съгласен съм с Ник. Освен ако не опреш пистолет в главата на някого, правителство няма да ти каже какво да правиш. Никой няма да ти каже кой си. Семейството ми, папа ми казаха кой съм. Ванчо, мога даже да се върна чак до четвъртото поколение. Димитри Лебамов. Всички те са българи. Но също така съм и македонец по география. Всички се объркват от това нещо. Така че, освен ако не възнамерявате да опрете пистолет в главата на някого, няма да промените неговата етническа принадлежност. Трябва да можем да намерим общи неща, но е неприемливо да има дискриминация спрямо българския народ и българите. И имам приятели дори там, които живеят в Северна Македония и Вардар. Не е приемливо. Всички от нарушенията на човешките, на правата на човека, съгласен съм и с подхода, който вие имате, господин президент. Вярвам, че това е правилният подход и така трябва да се придържате към него. Защото в крайна сметка, щом искат да са в Европейския съюз, в нас са картите, така да се каже, но от тях зависи. Благодаря ви много. Много благодаря, господин Лебалов. Благодаря ви наистина за вълнуващите думи. Сега ще чуете гласове на българи от Република Северна Македония. Георги Църномаров от Културен център Иван Михайлов в Битоля. Чухме това име преди малко. Също представител на много известно битолско семейство. Заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми гости. Преди да продължа със своето изказване, да благодаря на организаторите от Българската академия на науките и Македонския научен институт за поканата и предоставената ми възможност да говоря пред тази авторитарна аудитория. Всяка една такава възможност е от изключителна важност за нас българите от Македония, защото представлява висока трибуна, от която може да бъде чут нашия глас. Ще започна с няколко думи какво представлява Културен център Иван Михайлов. Какви са нашите цели, роля, приоритети, след което накратко ще спра и на въпроса какво е да си българин в Македония. Дружеството е основано на 12 март 2019 година, като статута на дружеството е записано, че Културен център Иван Михайлов е дружество, неправителствена организация на доброволен принцип с нестопанска цел, надпартийна, гражданска, имащо за цел реализиране, защита и координиране на развитието на гражданското общество и локалните общности, укрепване на междуетническите отношения и икономическото развитие на територията на днешна Македония в съответствие с Конституцията и законите на страната. Неговата роля се заключава в работата с широк кръг хора в страната за осъзнаване и връщане към техните исторически корени, опазването на българското културно-историческо наследство в Македония
и запознаване на възможно най-широката аудитория с живота и делото на легендарния Иван Михайлов, като една от най-значаемите фигури в борбата за Македония. Той се явява като знаме на българщината в Македония и на борбата срещу фалшификацията на историята. На следващо место е противодействие и елиминиране на насъждения с десетилетия страх в хората да заявят своето българско самосъзнание и происход. И не на последно место, работа за отказ от прилагане на говор на омразата към деклариращите се като българи по етническа принадлежност и към всичко българско и свързано с България в Република Македония. До деня на официалното откриване на настоящия ни клуб в Битоля, никой от Република Македония не беше виждал нищо лошо или нередно в нашето съществуване и дейност. Но в момента, в който ни беше обърнато малце повече внимание от институциите в България, веднага станахме остър трън в очите на институциите и политическия елит на Македония и срещу нас и България се отприщи страстна истерия и се изсипа потоп от злост и говор на омразата. Днес, през 2022 година, ние, българите от Македония, продължаваме да живееме в нашата татковина Македония, в институционалната атмосфера на антагонизма към всичко българско, като във времето на Титова Югославия. Ние сме наясно, че има тук хора, които ще кажат: ама това не е така. Знаете ли какви добри приятели имаме в Македония? Как добре са ни посрещали, колко сте любезни с нас? Тъжната истина е, че и днес ние в Македония можем да бъдем българи само тихичко вкъщи, а извън дома си трябва да се заявяваш като македонец. Тогава биваш възприеман, ползва ти се поне да имаш някаква работа, колкото да можеш да преживееш. Македония е самостоятелна държава повече от 30 години. Да сте чули или да знаете да има македонски българин в някоя държавна институция или структура на местната власт. Няма. И докато не настъпи някоя сериозна промена, няма и да го има. Да се отрича вековното българско наследство в Македония е абсурдно, но това е нашето ежедневие. Отмина преброяването в Македония и настоящем човек сам не може да разбере по никакъв начин като какъв е преброен. Единственият начин човек да получи официален документ е от Агенцията по заетостта, от който да е видима неговата декларирана етническа принадлежност. Първоначално искането за получаване на такъв документ беше съпроводено с последващо отказване на натиск према този, който го е поискал, че ще остане без работа, ако се декларира за българин. Основната причина за неговото поискване е прилагането му към документите за кандидатстване за българско гражданство от тези хора, които нямат съхранени оригинални документи на своите предци. Впоследствие беше преминато към практиката такъв документ с посочена народност да се издава само на работещите. Безработните, които поискаха такъв документ, го получават без в него да фигурират данни за народност. Или както ние започнахме да се шегуваме помежду си, безработните нямат народност. Или те по презумпция, щом търсят работа, за органите по заетостта можат да бъдат само македонци. В противен случай е безмислено да се кандидатства за каквато и да е било работа. Няма шанс такава да бъде получена, след като вече е станало известно, че кандидатстващия се декларирал като българин. Ще спра до тук, но това е нашето житейско ежедневие и нашата действителност в Република Северна Македония. Своеобразна форма на съвременна сегрегация на основа българска етническа принадлежност и най-вече на основата на откритото изявяване и деклариране. Затова хората в Република Македония продължават да изпитват страх да кажат, че са българи или да го проявят по какъвто и да е било начин. Ние, македонските българи, в продължение на десетилетия бехме в страни от фокуса на България, въпреки че предците и ние сме понесли много мъка, унижения и страдания, насилствена асимилация. Считам, че България не може повече да се преструва, че не съществуваме. Нашето искрено желание е също така да имаме възможността да работим пълноценно и равноправно за Република Македония, за нейното икономическо, политическо и обществено извисяване, а не като граждани втора категория. Това може да стане единствено и само ако получим
конституционни гаранции за нашето равноправие с останалите части от народи, които са вписани в Конституцията. Искаме, наравно с всички останали части и народи в Македония, да се радваме на своя език, традиции, история, паметници и всичко останало, проистичащо от нашата българска идентичност. Всички вие станахте свидетели какво се случи в Република Северна Македония, след като решихме от Културен център Иван Михайлов да открием официално нашия клуб библиотека, което стана възможно благодарение на програмата за подкрепа на българските общности и фондация Българска памет на доктор Милен Врабевски. Опитът за маргинализиране на македонските българи е показател за пътя, който Македония трябва да извърви към утвърждение на демокрацията преди да пледира, че е готова да се присъедини към Европейския съюз. Затова ние подкрепваме настоящата по-категорична позиция на българската държава по отношение на Македония в защита на човешките ни права и аспектите, дефинирани в рамковата позиция на българския парламент, както и решенията на Консултативния съвет по национална сигурност при президента на България, поставен на отношенията с Македония. Извинявайте. Резултат именно на тази по-категорична позиция на българската държава в защита на човешките права е и плахият прогрес в противодействието на страха в Македония. Все повече хора се осмеляват да се заявят открито като българи и своето българско осъзнание, а някои от тях успяват да стигнат и до гражданство. Уважаеми дами и господа, необходимо е единодействие и координация както и на българите от Македония, така и от страна на държавните институции в България за укрепване на европейските ценности в Македония. В противен случай нищо няма да промени към добро както и за българите от Македония, така и за България. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Църноваров. И Петър Колев, председател на партия Граждански демократичен съюз. Какво очаква българската общност в Република Северна Македония? Господин Колев. Ако това събитие се беше случило преди години, може би първото предизвикателство, което щях да споделя пред вас, е това, че в Северна Македония се отрича фактът, че и днес живеят българи. Но с течение на времето и най-радикалните структури в Македония свикват с мисълта, че част от населението на Република Северна Македония се самоопределя като българско. Днес въпросът е, кога тази част или колко е като цифреност тази част от македонското население и кога тази част от македонското население ще получи конституционни гаранции и ще получи държавотворния си статут. Ако това събитие се беше случило преди години, сигурно следващото предизвикателство, което щях да споделя пред вас, е липсата на комуникация помежду българската общност в Македония и българските институции. Но това вече е абсорбиран въпрос. Днешните ясно формулирани външнополитически позиции на България от една страна са подготвени категорично да защитат достоинството на българският народ и неговата родова памет от една страна, но и ясно и категорично подкрепят исканията на българските организации в Македония. И ако някой очаква от мен, което се е случвало в разговори, да формулирам какво иска българският народ да постигне в този процес чрез своите институции, недвусмислено съм заявявал, че българският народ има ясната воля да защити достоинството си, да защити родовата си памет, но да защити достоинството на неговите сънародници в Република Северна Македония. И когато става въпрос за достоинство и родова памет, на всеки мой събеседник му става ясно, че място за компромиси няма. Позволете ми в присъствието на такива светила на историческата наука да не говоря за родовата памет и историята. Но да поговорим за една тема, която като че ли уродливо се прокрадва и в македонското, и в българското общество. Онзи дебат, в който някой се опитва да противопостави родовата памет и историята и правата на македонските българи. Или някакъв евентуален
възможност за тяхна търговия едно в земяна за друго. За момент ще ви помоля да си представите, че вие сте българи, които живеете в Битоля, Щип, Охрид или Скопие. И от тази перспектива да изанализираме няколко основни човешки права, за да ви покажа колко тези две теми са свързани и неделими помежду си. Правото на самоопределение. Да не би това човешко право не е право и за онези, които са починали. И кои са тези хора, които от днешна перспектива искат да показват една от най-висшите човешки ценности, ценността каквото е правото на самоопределение. И каква е разликата помежду правото на самоопределение на Георги Николов Делчев и правото на самоопределение на Петър Колев. И дали, ако победи тази теза за търговия, днешното поколение македонски българи трябва да умре, за да може да се нарече българи, ако победи тезата за историята, или да живее като българско население, но когато ще почине да бъде някакво друго. Когато говорим за правото на образование, което е също гарантирана европейска ценност, дали македонските българи имат право на достойно образование, в което на входната ви врата на всяко училище в Македония ви посреща плоча, на която пише: тук българският фашистски окупатор масакрираше, убиваше, измъчваше десетки борци на народно-освободителната борба в Македония. А на първия урок по история това дете ще научи, че неговите прародители, неговите бащи и майки, които са по происход българи, са татаро-монголско, фашистско, окупаторско племе, което е най-големия враг на днешна Македония. И как да разделим историята и правото на европейско и достойно образование като човешко право? Когато говорим за правото на труд, дали това не е човешко гарантирано право? Но пред македонските българи седи следния въпрос. Дали да се откажат от родовата си памет и при кандидатстването на работа да крият, че са от български происход, или да запазят достоинството и родовата си памет и да го споделят, но да останат безработни. Затова, когато говорим за очаквания, ние очакваме ясни и категорични действия. Времето на поети и неизпълнени ангажименти отмина. 30 години македоно-българските отношения и правата на българите в Македония, наместо да напредват, имам чувство, че имат ретрограден елемент. Ние не вярваме на бъдещи поети политически ангажименти и декларации. А опитите за преместване на дадени болни въпроси за нас са политическа фикция. И не само това. Това е опит за нашата страна да попадне в сръбския или турския сценарий за преговори за Европейския съюз. Всички тези въпроси, които днес ще, няма да ги изчистим и ще ги изместим в бъдеще, ще бъдат бъдеща предпоставка за спирането на европейската интеграция на моята страна. Като човек, който дълбоко вярва, че бъдещето на Република Северна Македония е в Европейския съюз, в тази част на човешката цивилизация. Няма как да не споделя очакването, че всичките промени в моето общество трябва да започнат сега и веднага. Процесът за промяната на Конституцията, процесът за промяната на учебниците, процесът за изчистването на историческата истина. Не за друго, заради това, че не искам моята страна още 30 години да върви по лабиринтите на европейска дезинтеграция, а не интеграция. И какви са перспективите пред нас като общност? Най-вероятно това, което споделих, не са много обнадеждаващи. Няма как да не споделя разочарованието си с вас от един простичък факт. Ако голяма част от другите общности в Република Северна Македония могат да се похвалят с интензивна и сериозна подкрепа от своите страни, едва ли българската общност в Македония може да го направи също. Погледнете албанската общност, прекрасно политически организирана, образователно организирана, с няколко университети, средни училища, няколко национални телевизии, медии и всичко останало. Сериозно политическо присъствие. Турската общност, средно училище, висше образователно училище, няколко медии, сериозно политически организации, сериозни неправителствени организации, сериозно влияние в обществото. За сръбската общност мисля, че няма нужда да ви убеждавам и да говоря за нея. По-добре от мен знаете как седи този въпрос.
Но дали българската общност може да се похвали с това, едва ли? Затова смятам, че е дошло времето този подход на обединение на българските организации около ясни принципи и ясни виждания да бъде категорично подкрепен и припознат от българската държава. Смятам, че по модела на другите общности в Македония е дошъл момента, в който българската общност да има свое организирано политическо движение с ясен етнически признак, в което да не крие, а точно обратно, да припознае всички тези цели, за които говориме, за своя политическа платформа и да ги подкрепя и да се бори за тях вътре в Македония. С други думи бих казал, че е време за една смела българска крачка напред вътре в Македония, която да бъде изцяло подкрепена и защитена и от българската държава и институции. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. И сега, не два, а три часа по-късно, давам думата за заключителни думи на президента на Република България Румен Радев. Уважаеми дами и господа, и от изказващите се до момента и от реакциите на всички, мога да споделя наше общо убеждение, че тази конференция трябваше да се проведе много по-рано. Разбира се, това не отменя нейната значимост. Аз искам да благодаря на всички за откровенните дискусии, за задълбочените анализи и изразени позиции. Изключително е важно, че се събрахме в такъв обхват. Когато се организираше конференцията, аз помолих да бъдат поканени представителите на НПО, които именно адресираха Конгреса на САЩ. Защото изключително важно е да чуем, знаете българите как сме, искаме да чуем отвън, да чуем тяхното мнение за историческата истина 100 години по-късно. Изключително вълнуващо и силно. И аз ви благодаря, уважаеми господин Стефанов, господин Лебамов, за вашата силна, откровенна, прочувствена изява на тази конференция. Тя за нас значи много. Всъщност, българската държава на различни нива, на най-високо ниво, започва да се връща към своите най-важни функции. Да отстоява правата на своите граждани, независимо къде са. Да работи за техния прогрес, благосъстояние, достоинство и самочувствие. В тази връзка аз съм много щастлив и също помолих да дойдат и представителите на сдруженията, клубовете, организациите на македонските българи в Република Северна Македония. Когато миналата година ние от президентството в рамките и заедно с служебните правителства започнахме да поставяме същността на проблема, правата на македонските българи и копенхагенските критерии, всъщност те се свързаха и с мен. Търсиха помощ. И Любчо Георгиевски, и Георги Църномаров, Петър Колев. И аз казах, заповядайте в президентската институция на Република България. Те за първи път влязаха в президентството, след това за втори, трети и четвърти. Така и ще продължава. Защото, както и вие казвате, се охрабрихте от това, че българската държава най-сетне застана и ясно заяви, че да, има македонски българи и тя ще прави всичко необходимо, за да отстоява техните права. По този начин българската държава помага и на нашите събрата на Република Северна Македония да поемат поверния път към интеграция в Европейския съюз. Поверния път за по-бърза демократизация на Република Северна Македония. И
Аз съм много щастлив, че работим заедно. Да, знам, че ви е много трудно. Въпросите, които поставят, имат основание, но в служебното правителство беше разработена една всеобхватна стратегия. Как България да работи с институциите, с хората в Република Северна Македония, с гражданите, така че този процес на сближаване да стане много по-бързо, да има медии, да има представителство, да има сътрудничество в всички области, тя е остойностена. Българското правителство на няколко пъти обеща, че тези средства ще бъдат отпуснати и аз чакам. Защото само с обединяване на усилията на всички нас и историческата наука, и дипломацията, и публицистиката, и политиците, и обществениците, ние можем и трябва да предвижим този въпрос. Едно е ясно от тази конференция, че европейската интеграция на Република Северна Македония е стратегическа цел за България. Но тя трябва да се основава върху добросъседството и неговото развитие, а не върху наложени отвънка срокове. Че трябва да има ясни гаранции за правата на македонските българи, за защита на нашата история, културно-историческо наследство, защита на българският национален интерес. И в тази връзка ние още трябва да работим много. Както спомена и посланник Райков, това ще бъде дълъг процес. Предстои ни още много дебати, много дискусии. Ние винаги прозоваваме и ще го правим за откровен диалог с институциите на Република Северна Македония, с държавното ръководство. Аз винаги съм казвал, заповядайте в София. Ние сме готови да дойдем в Скопие. Пътя на Скопие към Европейския съюз няма как да заобиколи София. И ние трябва да намерим тези общи пресечни точки. Но за да стане това, ние трябва да разгърнем една много по-активна информационна, разяснителна кампания. Както и вътре. Тук в България имаме нужда, но особено навън. Да изнасяме навън истината в контрапункт на изнасянето на македонизма зад граница. И за това ни трябва и национална стратегия, и ясна политика, и ясни програми, Български културен институт и, разбира се, политики и ресурси, които да гарантират това движение напред. И накрая аз искам да отправя едно предложение, да призова Народното събрание като съответната институция на Конгреса на САЩ да изпрати писмо до Конгреса на САЩ относно проекто резолюция 741 и да обоснове необходимите действия, така че да бъде защитена историческата истина. Защото само с истината ние можем да решим всички открити въпроси с нашите събратия от Република Северна Македония. Благодаря ви. Желая успех на всички. До нови срещи. Уважаеми гости, драги зрители, това беше Националната конференция за отношението между Северна Македония и България. Най-близките и може би най-сложните на Балканите. Не знам политиците и дипломатите, но ние журналистите смятаме, че разговорът решава проблемите. Приятен ден!